Уин Троу плуваше надълбоко, сред мрак и топлина. Някъде далече над него имаше свят на светлина и сянка, на гласове и болка и допир. Той го избегна. В друго измерение имаше същество, което го търсеше слепешком, викаше го поименно и го залъгваше със спомени. Тя беше по-трудна за отбягване, но решителността му беше непоклатима. Ако го намереше, щеше да последва силна болка и разочарование, и за двамата. Докато оставаше дребно, безформено създание, плуващо през мрака, можеше да избегне всичко. Нещо бе направено на тялото му. Имаше тропане, говорене и суетня. Той се съсредоточи в очакване на болката. Болката имаше силата да го хване и да го задържи. Болката можеше да го извлече до този свят, където имаше тяло и съзнание. И група от спомени, които вървяха с тях. Тук долу беше много по-безопасно само така изглежда. И макар да изглежда така за дълго, рано или късно ще закупнееш за светлина и движение, за вкус, звук и допир. Ако чакаш твърде дълго, може да изгубиш тези неща за винаги. Този плътен глас бомтеше навсякъде около него, като гърмежа на морска пяна, разбиваща се в скали. Като самият океан, гласът го обърна и прекатури, оглеждайки го от всички страни. Той напразно се опита да се скрие от него. Познаваше го. «Коя си ти?» настоя той. Гласът беше развеселен. «Коя съм аз?» «Знаеш, коя съм аз?» Уинтрол стрит. «Аз съм това, от което най-много се боиш и от което тя най-много се бои. Аз съм тази, която отбягвате да признаете. Аз съм тази, която отричате и скривате от себе си и един от друг. И въпреки това, аз съм част и от двама ви» гласът замлъкна в очакване, но той не искаше да изрече думите. Знаеше, че старата назоваваща магия работеше в двете посоки. Да знаеш истинското име на някое същество означаваше да притежаваш силата да го обвържеш. Но назоваването на подобно същество можеше освен това да го направи реално. Аз съм драцената. Гласът говореше категорично. Вече ме познаваш. И никога нищо няма да е същото. Съжалявам, съжалявам. Тихо изпелтечи той. Не знаех. Никой не знаеше. Съжалявам. Толкова много съжалявам. Не колкото мен. Гласът беше неумолим в огорчението си. Нито колкото те първа ще съжаляваш. Но грешката не е моя. Нямам нищо общо с това. Не е и моя. Но аз съм най-мъчително наказана от всички. Грешката няма място във великата схема на нещата, мъничък. Грешката и вината са безполезни като извинение, след като постъпката е извършена. След като действието е било предприето, всички трябва да изтърпят последствията. Но защо си тук долу, толкова надълбоко? Къде друга де да съм? Къде друга да ми е останало да бъда? Докато си припомня коя съм, твоите спомени се бяха натрупали на много слоеве дълбоко в мен. И все пак съм тук, и тук ще остана, независимо колко дълго ме отричаш. Гласът замлъкна. Независимо колко дълго отричам себе си. Прониза го болка. Уинтрол се напрегна сред блясък от топлина и светлина, като се бореше да задържи очите си затворени и язика си неподвижен. Какво му причиняваха, нямаше значение. Нямаше да реагира. Ако мръднеше, ако извикаше, щеше да се наложи да признае, че той е жив, а вивачия – мъртва. Щеше да се наложи да признае, че е свързан с същество, било мъртво по-дълго, отколкото той беше живял. Беше отвъд зловещо вцепеняваше го от ужас. Това беше чудото и великолепието на един жив кораб. Той трябваше да е вечно спътник на една смърт. Не искаше да се събуди и да го признае. Били предпочел да останеш тук долу с мен, в гласа на създанието имаше горчиво веселие. Желаеш ли да скиташ в гробницата на моето минало? Не, не, искам да съм свободен. Свободен. Уинтрол се поколеба. Не искам да знам нищо от това, Искам въобще да не бях част от него. Ти стана част от него в момента, в който беше заченат. Няма как да отмениш подобно нещо. Тогава какво трябва да сторя? Думите се отрониха от него неизречени. Не мога да живея с това. Можеш да умреш, язвително предложи гласът. Не искам да умра. В това поне беше сигурен. Аз също не исках, безжалостно отбеляза гласът. Но умрях. Колкото и богата да съм на спомени за летене, никога не разгърнах собствените си криле. В името на построяването на този кораб, пашкулът ми ми беше отнет, преди да успея да се излюбя. Те захвърлиха това, което щеше да е тялото ми на студения каменен пот. Всичко, което съм са спомени. Спомени, съхранявани в стените на пашкула ми. Спомени, които трябваше да абсорбирам, докато се оформях под топлото лятно слънце. Нямаше как да живея и да раста, освен чрез спомените, които твоят вид ми предложи. Попих каквото ми дадохте и щом беше достатъчно, оживях. Но не като себе си. Не. Приех формата, която ми наложихте и отдадох себе си на личността, съставена от очакванията на семейството ти. Вивачия. Ненадейна промяна в позицията на тялото му поднови физическата му болка. Над него се носеше въздух, топлината на слънцето го докосваше. Дори този допир ожули смъкнатата му кожа, но най-лош беше гласът, който го викаше с месица от радост и загриженост. Уинтроу, можеш ли да ме чуеш? Вивачия къде си, какво правиш? Та не мога да те усетя, почувства как спомените на кораба се протягат към него. Сви се надалече, не желаеш тя да докосне съзнанието си до неговото. Той се смали, скри се по-надълбоко. Ако го достигнеше, Вивачия щеше да узнае всичко, което той знаеше какво щеше да й причини да се изправи пред истинската си същност? Страхуваш ли се, че това ще я подлоди? Страхуваш ли се, че тя ще завлече и теб? Имаше ожесточено тържество в гласа, докато формираше мисълта, почти като заплаха. Уин Троу истина от страх. Веднага разбра, че това укритие не е убежище, а капан. Вивачия, яростно извика той, но тялото не му се подчини. Устните не огласиха вика му дори мисълта му беше притъпена сред драконовата същност, обгърната, потисната и ограничена. Той се опита да се бори. Задушаваше се под тежестта на присъствието й. Държеше го толкова близо, че той не можеше да си спомни как да диша. Сърцето му подскачаше извън ритъм. Болката сякаш го зашлеви, когато тялото му се загърчи в протест. В далечен свят, наобливана от слънцето палуба в безпомощен ужас, крещяха гласове – той се оттегли в неподвижност на тялото и душата, която бе на крачка от мрака на смъртта. Добре, в гласа имаше удовлетворение. Стой мирно, мъничък. Не се опитвай да ми се противопоставяш и няма да се налага да те убивам. Пауза. Наистина нямам никакво желание да видя който и да е от нас мъртъв. Преплетени сме толкова здраво, че смъртта на един от нас ще е риск за другите. Щеше да го осъзнаеш, ако се беше спрял да помислиш. Давам ти това време сега. Използвай го за да обмислиш ситуацията ни. За известно време, Уинтроу се съсредоточи само върху оцеляването си. Пое дъх, след което въздухът повторно потръпна през дробовете му. Сърцебиенето му се успокои. Отдалеч долавяше облегчени възклицания. Болката още бушуваше. Опита се да отдръпне съзнанието си от нея, да пренебрегне протестите на тялото си заради сериозните поражения така че да може да съсредоточи мислите си върху поставения му от драцената проблем. Той се присви при внезапния проблясък на раздразнение. В името на всичко летящо, никакъв разум ли нямаш? Как същества като теб са успели да оцелеят и да се навъдят по целия свят, след като притежават толкова малко познание за себе си? Не бягай от болката, а си представи как те прави по-силен. Погледни я, глупако! Опитва се да ти каже какво не е наред, за да го оправиш нищо чудно, че жизненият ви цикъл е толкова кратък. Не, погледния. Ето така. Мъжете, носили краищата на чершафа, поддържащ тялото на Уинтроу, го бяха положили внимателно на палубата. Въпреки това, Кенит беше забелязал спазама на нова болка, преминала по лицето на Уинтроу. Предположи, че може да се приеме за добър знак. Поне все още реагираше на болка. Щом фигурата му заговори обаче, момчето дори не трепна. Никой от останалите, на обиколили лежащото тяло, не предполагаше колко тревожно беше това за кенит. Пиратът бе сигурен, че момчето ще реагира на гласа на кораба. Фактът, че не го направи, вероятно означаваше, че смъртта ще го вземе. Кенит вярваше, че има място между живота и смъртта, където тялото на човек не беше нищо повече от нещастно животно, способно единствено на животински реакции. Беше го виждал. Под жестокото управление на игрот – Баща му се беше реел в това състояние с дни. Може би Уинтроу беше там. Приглушената светлина в каютата бе била милостива. Тук навън, под ярката светлина на деня, Кенит не можеше да си втълпи, че Уинтроу ще се оправи. Всеки грозен детайл от попареното му тяло беше видим. Кратките му спазми бяха обезпокоили влажните корички, които кожата му бе успяла да оформи. От раните се стичаше течност. Уинтро умираше. Неговото момче пророк, жрецът, който щеше да е неговият гадател, умираше, докато бъдещето на Кенит все още не беше се осъществило. Несправедливостта на случващото се се надигна и задави Кенит. Беше стигнал толкова близо, толкова изключително близо до постигането на мечтата си. Сега със смъртта на този недорасъл мъж, щеше да загуби всичко. Беше твърде мъчително, за да размишлява върху това стисна очи срещу жестокостта на съдбата. О, Кенит, проплака с нисък глас корабът, и той разбра, че тя усеща чувствата му толкова добре, колкото нейните собствени. Не му позволявай да умре. Умоляваше го тя. Моля те, ти го спаси от змията и морето. Не можеш ли и сега да го спасиш? Тихо! Почти грубо заповяда той. Трябваше да помисли. Ако момчето умреше сега, това щеше да е отрицание на целия досегашен късмет, който бе събрал. Щеше да е по-лошо от урочасване. Кенит не можеше да позволи подобно нещо. Забравил за събраните мъже, които гледаха съсипаното момче в приглушена тишина. Кенит неловко се отпусна на палубата. Дълго гледа безизразното лице на Уинтроу. Все още нямаше брада и бузата му беше мека. Болеше го сърцето да види красотата на момчето опорочена по такъв начин. Уинтро, повика го нежно. Момче, аз съм. Кенит. Каза, че ще ме последваш. Са те изпрати да говориш от мое име. Помниш ли? Не можеш да си идеш сега, момче. Не и когато сме толкова близо да постигнем целите си. Приглушеното мърморене на наблюдаващия екипаж достигаше частично до него. Симпатия, те изпитваха симпатия към него. Почувства леко раздразнение, че можеха да разтълкуват думите му като слабост. Но не, не изпитваха жал. Той погледна нагоре към лицата им и видя само загриженост, не само за Уинтроу, но и за него. Бяха трогнати от вниманието на капитана им към раненото момче. Той въздъхна. Е, ако Уинтроу трябваше да умре, щеше да извлече каквото можеше от това. Погали нежно бузата му. Горкото момче. Промълви той достатъчно силно, че да бъде чут. Толкова много болка. Ще е милостиво да те оставя да си идеш, нали? Той вдигна поглед към Ета. По бузите й открито се стичаха сълзи. Опитай отново с водата. Меко и заповяда той. Но не се разочаровай. Сега той е в ръцете на са. Драцената отклони вниманието си. Уинтроу не виждаше с очите си, нито се мяташе в усещането за болка. Вместо това, тя насочи вниманието му в посока, която той не си беше представил никога до сега. Какво беше болката, поразени участъци от тялото му, пробив защитата му срещу външния свят? Преградите имаха нужда от поправене, Поразените участъци трябваше да се премахнат и разпръснат. Нищо не трябваше да застава на пътя на тази задача. Всичките му налични средства трябваше да се вложат в нея. Тялото му го изискваше, а болката беше сигналът, който звучеше в него. Уинтрол. гласът на Ета прониза вълнистата чернота. Ето ти вода. Скоро след това почувства дразнещо гъделичкане на влага върху осните си. Размърда ги като се задави за момент докато се опитваше да я избегне. Миг по-късно осъзна грешката си. Тази течност беше необходима за възстановяването на тялото му. Вода, препитание и пълна почивка, не обезпокояван от раздвоението, което го затрудняваше. Слаб натиск върху бузата му. Далечен глас, който познаваше. Умри, ако трябва, момче, но знай, че ме боли. Ех, уинтро, ако въобще изпитваш някаква обич към мен, пресегни се и живей. Не захвърляй и мечтата, която ти самият предсказа. Думите се съхраниха в него, за да бъдат обмислени по-късно. Точно сега нямаше време за кинит. Драцената му показваше нещо. Нещо, което беше до толкова част от съ, че той се чудеше как е могло да бъде вътре в него толкова време и да е останало незабелязано. Функционирането на собственото му тяло се разкриваше пред него. Въздух нашепваше от дробовете му, кръв течеше през крайниците му и всичко принадлежеше на него. Това не беше някаква неконтролируема територия. Това беше собственото му тяло. Можеше да го поправи, почувства как се успокоява. Неограничавани от напрежение, сега ресурсите на тялото му се стичаха към ранените му части. Познаваше нуждите си. След миг, откри отказващите мускули на челюста и модния език. Раздвижи устата си. Вода. Успя да изграчи. Повдигна скованата си ръка в немощен опит да се защити. Сянка, помоли. Докосването на слънцето и вятъра до наранената му кожа беше мъчително. Той проговори, заликува ета. Капитанът беше, обяви някой. Издърпа го право от смъртта. Самата смърт отстъпва пред Кенит, оповести друг. Грубата длан, която толкова нежно докосна бузата му и силните ръце, които така внимателно повдигнаха главата му. И задържаха блажено хладната, капеща купа до устата му, бяха на кенит. Ти си мой Уинтроу, заяви пиратът. Уинтрол пи за това. Мисля, че можеш да ме чуеш. Помнещата протраби думите, докато плуваше в сянката на сребристия корпус. Успяваше да напредва заедно с кораба. Надушвам те. Усещам те, но не мога да те намеря. Умишлено ли се криеш от мен, тя притихна, напрягайки всяко сетиво, за да долови отговор. Нещо вкусваше нещо във водата, горчива следа като парещи токсини от собствените и жлези, то се лзеше от корабния корпус, ако такова нещо беше възможно. Като че ли чуваше гласове, толкова далечни гласове, че не можеше да различи думите им. Единствено, че говореха. Нямаше никакъв смисъл. Змията почти се опасяваше, че полудява. Щеше да е горчива ирония най-накрая да постигне свободата си и в този момент да позволи на лудостта да я победи разтресе се по цялата си дължина и освободи тънка струя от токсини. Коя си ти? Настоя. Къде си? Защо се криеш от мен? Чакаше отговор. Такъв не дойде, никой не й отвърна, но беше убедена, че някой слушаше. Глава четвърта. Полетът на Тинтаглия. Небето не беше синьо, о, не. Не и когато тя се носеше в полет, защото, сравнено с нейния блясък, какво можеше да претендира да бъде синьо? Драцената тинтаглия изви гръб и се възхити на слънчевата светлина, която се отразяваше в сребристо от наситеното синьо на люспите й. Красива отвъд думите. И все пак, даже и това чудо не можеше да разсее стремителния поглед и още по-стремителните й ноздри от това, което беше по-важно дори от нейното величие. В залива, далеч под нея се движеше храна. Кошута, огоена от лятната паша, бе тръгнала твърде смело през горската поляна. Глупаво създание. Някога никоя сърна нямаше да излезе на открито, без преди това да хвърли бдителен поглед наоколо. Нима драконите наистина ги нямаше тъй дълго на света, че копитните бяха изоставили предпазливостта си към небето, скоро щеше да им даде урок. Тинтаглия прибра крилата си и се спусна рязко. Едва когато беше толкова близо, че сърната нямаше как да избяга, огласилова си музикалното прозвучаване на нейното ки, иги, докато се привеждаше, разцепи утринния покой. Сграбчващите ногти на предните й крака повдигнаха жертвата до гърдите й, а задните крака на кошутата поеха удара от приземяването й. Отскочи без усилие във въздуха, отнасяйки сърната със себе си. Плячката й беше застинала в ступор. Ловко захапване в задната част на врата й я беше парализирало. Тинтаглия я отнесе на една камениста издатина с изглед над просторната долина на дъждовната река. Излочи кръвта, събираща се в локва, след което закъса тъмно-червени късове, за да засити глада си, като мяташе глава назад, за да ги преглътне. Невероятното удоволствие, което изпитваше от храненето, почти е изуми. Вкусът на топлото кърваво месо отявлената миризма на изсипаните вътрешности в съчетание с физическото усещане за запълване и с големи късове стомах. Можеше да усети как тялото й се тонизира, дори слънчевата светлина, попиваща в люспите й, я презареждаше. След яденето се беше изтегнала за спане, но една дразнеща мисъл и се натрапи. Преди улавянето на плячката си се беше запътила да направи нещо. Разгледа играта на слънчевите лъчи върху затворените си клепачи. Какво беше? А, да, човеците. Беше възнамерявала да спаси човеците. Въздъхна тежко, потъвайки по-дълбоко в съня. Не беше като да им е обещала, а и колко дълго можеше да се счита за обвързващо честа и едно обещание между нея и някакво насекомо. И все пак, те бяха освободили. Но вероятно бяха мъртви и несъмнено беше твърде късно те първа да ги спасява. Мързеливо, тя позволи на съзнанието си да се понесе към тях. Беше почти дразнещо да открия, че и двамата са още живи, макар мислите им да бяха като беглото бръмчене на комар. Повдигна глава с въздишка и се изправи достатъчно, че да стои. Щеше да спаси мъжкия, реши се на компромис тя, знаеше точно къде е. Женската бе паднала някъде във вода. До сега можеше да е навсякъде. Тинтаглия отиде до ръба на скалата и излетя. Толкова съм гладен, с разтреперан глас каза си Один момчето се притисна по-плътно до Рейн в търсене на телесна топлина, която самият той губеше бързо. Рейн дори не можеше да намери достатъчно сили за да отвърне. Двамата са си один лежаха на сал от клонки, който постепенно потъваше в надигащата секал. кал. Щом погълнеше сплетените вейки, кълта щеше да унищожи и последната им надежда. Единствената пролука навън от стаята беше далеч над тях. Бяха се опитали да построят платформа от отломки – но веднага щом успееха да натрупат купчинка от падналата пръст и клоните, кълта ги поглъщаше. Рейн знаеше, че щяха да умрат тук, а всичко, което момчето правеше, беше да хленчи, че е гладно. Изпита желание да го вразуми, но вместо това го обгърна с ръка и успокоително му каза. Някой сигурно е видял дракона. Майка ми и брат ми ще чуят за него и ще се досетят откъде е дошъл. Те ще изпратят помощ. В мислите си той се съмняваше в това. Почини си за малко. Толкова съм гладен. Безнадежно повтори Силдин. Въздъхна. До някъде си струваше. Видях как драцената се издигна. Той обърна лице към гърдите на Рейн и притихна. Рейн остави собствените си очи да се затворят. Можеше ли да е толкова просто? Можеше ли просто да заспят и да умрат? Опита се да измисли нещо достатъчно важно, че да го принуди да продължи да се бори. Малта но Малта най-вероятно беше мъртва някъде в срутилия се град. Самият град беше единственото, от което се бе интересувал, преди да открие Малта. А сега бе в развалини навсякъде около него. Никога нямаше да разкрие тайните му. Може би да умре тук и да стане част, тайните му беше най-близкото, до което щеше да стигне. Откри, че сърцето му ехти с думите на Силдин. Поне беше освободил драцената. Тинтаглия се бе надигнала, за да лети свободно. Беше нещо, но не и причина да продължи да живее. Може би беше причина да умре доволен. Беше я спасил. Почувства пореден малък трус, последван от разплискващ звук, тъй като рохката земя падаше като водопад от отвора над тях и се плисваше в кълта. Вероятно, целият покрив щеше да подаде. Щеше да му осигури бърз край. Хладен въздух облъхна на лицето му, наситен с миризмата на го. Той отвори очи и видя голямата колкото пони глава на Тинтаглия да се провира в стаята. Още ли си жив? Поздрави го тя. Ти се върна. Недоверчиво попита той. Тя не отговори. Бе изкарала главата си навън и ногтестите и предни лапи разравяха земята около дупката. Камъни, пръст и парчета таван се посипаха надолу в стаята. Силдин се събуди с вик и се присви до Рейн. Всичко е наред. Мисля, че се опитва да ни спаси, Опита се да звучи успокоително, докато предпазваше момчето от падащите отломки. Земя и камък се сипеха надолу и дупката отгоре се разшири. В стаята навлезе повече светлина. Покачете се на това, ненадейно изкомандва Тинтаглия. Миг по-късно главата й влезе в залата, здраво стиснала между челюстите си дебел, отрязък, от дървесен ствол, сякаш беше териер, донесъл пръчка. Дъхът от ноздрите й се издигаше на пара в хладната стая, и мирисът на влечуго бе всеобхватен. Рейн събра последните си сили, за да се изправи и да повдигне си один, така че да може да издрапа нагоре по дънера. Той се хвана за другия край. Веднага щом се задържа, тя ги издигна. За момент се закачиха за отвора, но тя отскубна дънера, като пренебрегна хлабавия им захват. Скоро след това ги остави на мъхестата земя. Те се проснаха на обособена могила от пръст насред блатистата гора с отдавна погребания купол под тях. Силдин залитна надалеч от дънера и се свлече, като плачеше от облегчение. Рейн се олюля, но откри, че може да стои изправен. Благодаря ти, успя да изрече. Не си длъжен да ми благодариш. Направих това, което казах, че ще направя. Тя разшири ноздри и за момент го затопли струя въздух. Сега ще живееш, беше колкото въпрос, толкова и твърдение. Ръката му започнаха да треперят и той се отпусна на колене, за да не се строполи на земята. Ако скоро се върнем в трехок, имаме нужда от храна и топлина. Предполагам, че мога да ви отнеса там, неохотно заключи тя. Слава на Са. Рейн промълви молитвата така пламенно, както никога досега. Той се вдигна на крака и отиде залитайки до Силдин. Наведе се и подхвана момчето с намерението да го повдигне но откри, че не му достигат сили и успя само да го изправи. Почти го влачеше, докато се клатушкаше към Тинтаглия. Изтощен съм, каза й. Ще трябва да приклекнеш, за да се покатерим на гърба ти. Очите на драцената се завъртяха в сребърна надменност. Да приклекна, попита тя. Вие върху гърба ми? Не мисля така, човеко. Но ти каза, че ще ни заведеш до трехок. Ще го направя. Но никое създание няма да ме възседне. Никога, най-малкото пък човек. Ще ви нося в ногтите си. Застанете пред мен заедно. Ще ви събера и ще ви отнеса до дома. Рейн погледна колебливо към люспестите и предни крака. Ноктите й бяха сребърни, блестящи и остри. Не разбираше как щеше да ги стиска достатъчно силно, за да ги носи без да ги пробуде. Погледна надолу към Силдин и откри по лицето му отразени собствените си съмнения. Страхлите ли те? Попита го тихо. Силдин се замисли за момент. Повече съм гладен, отколкото ме е страх. Реши момчето, след което се изправи. Очите му обходиха дракона. Погледът му се върна обратно към Рейн. Лицето му сияеше. Поклати глава в почуда. Легенди. Гублени и картини. Всички са бледи подобия в сравнение с блясъка й. Тя е твърде изумителна за неверие и страх. Дори да ме убие тук и сега, пак ще умра в нейното величие. Екстравагантните думи на момчето го шокираха. Силдин събра цялата си останала сила с един дълбок дъх. Рейн знаеше какво му струва да стои изправен и да заяви: Ще й позволя да ме носи. О, така ли? подкачи го лукаво драцената. Очите й блещукаха с веселие и удоволствие от ласкателството на момчето. Ще го направим, твърдо заяви Рейн. Силдин стоеше притихнал до него, но ахна, щом драцената изведнъж се вдигна на задните си крака извисяваше се над тях. Едно от най-трудните неща, които Рейн беше правил, бе да стои неподвижно, докато тя протягаше ногтестите си предни лапи към тях. Задържа си до себе си и не помръдна, докато драцената затваряше ногтестите си ръце около тях. Върховете на ногтите преминаха над него, за да го измерят, преди пръстите й да се обвият около него. Острите върхове на два от хищните ногти неудобно се докосваха до гърба му, но не го пробождаха тя ги притисна към гърдите си, като катерица, милееща за лешника, който е намерила. Силдин нададе неволен вик, когато тя приклекна на огромните си задни крака и се насочи към небето. Сините и криле махаха и те неотклонно се издигаха. Дърветата се затвориха под тях. Рейни изви врат и видя главозамайваща гледка на върховете на дърветата под него. Стомахът му се разбунтува, но в следващия миг сърцето му се изпълни с възхищение. Почти забрави страховете си пред този опасен, нов аспект на света. Зелена и обилна, долината на дъждовната гора се простираше далеч под тях. Драцената ги носеше все по-нагоре и по-нагоре, в разширяваща се спирала, която му позволяваше да зърва откритата река, виеща се през буйната растителност. Той видя, че реката е по-бледосива от обикновено. Понякога, след големи трусове, тя течеше бяла и киселинна с дни и всеки излязал с лодка бе най-добре да внимава със съда си. Когато беше бяла, разяждаше дървото бързо. Драцената наклони крилете си и те завиха към сушата нагоре по реката. Той зърна и улови миризмата на трехок. Видян отгоре, градът висеше от дървесните клони като фенери. Димът от кухненски огньове се издигаше в неподвижния въздух. Това е извика той в отговор на безмълвния въпрос на драцената, но после осъзна, че нямаше нужда да го изговаря. Толкова близо до нея, старата им връзка се бе утвърдила. За един смразяващ момент го обзе лошо предчувствие, но после усети язвителния й отговор. Нямаше за какво да се тревожи. В плановете й не влизаше да се забърква повече с човеците. Докато се спускаха с шеметни спирали, той беше почти благодарен за празния си стомах. Както слизаха, съзря вихрещи се проблясъци от града и реката, включително и бърза гледка на сочещи и крещящи фигури, които се разпръснаха пред тях усети нейното отвращение от факта, че нямаше широко, плоско пространство, приспособено за приземяването на дракон. Що за град беше този? Приземиха се с друсане на градските кейове. Платформите, които се издигаха и спускаха свободно според течението на реката, поддадоха при съприкосновението. По краищата на кея се разхвърчаха бели пръски, каращи разположения наблизо кендри да се заклати тревожно. Живият кораб изрева в недоумение. Докато кеят се повдигаше, люлеещ се под тежеста на драцената, Тинта Глия разтвори ногтите си. Рейн и Силдин паднаха в краката й. Тя се измести в страни от двамата, за да спусне предните си лапи на дървото до тях. Сега ще живеете, потвърди тя. Сега ще живеем. Задъхано отвърна Рейн. Силдин лежеше като зашеметен заек. До Рейн достигнаха оглушаващите стъпки и възбуденият Ромон на приглушени разговори. Вдигна поглед на кейовете се изсипваше същински поток от хора. Мнозина бяха изцапани скал от дълго копаене. Въпреки удивлението по лицата им, всички изглеждаха изморени. Някои грабнаха изкупни инструменти, сякаш бяха оръжия. Всички спряха в края на кея. Недоверчивите викове се усилиха до да объркан рев, докато хората зяпаха и сочеха тинтаглия. Рейн зърна майка си да си проправя път с лакти през тълпата. След като достигна първия ред от изумени зяпачи, тя самата пристъпи отвъд множеството и се приближи внимателно към дракона. После видя него и изгуби всякакъв интерес към извисяващия се звяр. Рейн? колебливо попита тя. Рейн, гласът ти се пречупи. И си жив! Слава на Са! Тя изтича до него и падна на колене. Той се протегна нагоре, за да хване ръката й. Тя е жива каза той. Бях прав! Драцената е жива! Преди да успее да отговори, бяха прекъснати от продължителен вой. Рейн видя как Кефрия се освободи от насъбралите се зяпачи и се затича по кея към Силдин. Коленичи до него, сетне взе момчето си в прегръдката си. О, слава на са, той е жив! А Малта? Къде е Малта? Къде е дъщеря ми? Рейн изрече тягостните думи. Не я намерих. Боя се, че е загинала в града. Като надигащ се вятър, викът на Кефрия се надигна в гърлото й, докато не прерасна в пронизителен писък на отрицание. Не, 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 проплака тя. Силдин пребледня в обятията й. Чертите на упоритото малко момче, което беше спътник на Рейн по време на премеждието им, изведнъж отново се превърнаха в детско лице. Той добави риданията си към нейния плач. Мамо, мамо, не плачи, не плачи. Той я е задърпа, но не можа да спечели вниманието й. Тази, която наричате Малта, не е мъртва остро ги прекъсна драцената. Спрете това милукане и прекратете емоционалното си затъване. Не е мъртва? Възкликна Рейн. Силдин повтори думите му като ехо. Той сграбчи виещата си майка и я разтърси. Мамо, слушай, не чу ли какво каза драцената? Каза, че Малта не е мъртва. Спри да плачеш, Малта не е мъртва. Той обърна сияещ поглед към Тинтаглия. Можеш да вярваш на драцената. Докато ме носеше, Можех да усетя мъдростта и през кожата си. Думите на Силдин се удавиха в нарастващия хор от разговори на Кея зад тях. Някои хора възкликваха в удивление. Той проговори. Драконът проговори. Чули това? Някои кимаха с изненадано съгласие. А други настояваха да разберат какво имаха предвид приятелите им. Нищо не чух. Той спръх тя. Това е всичко. Сребърните очи на Тинтаглия се замъглиха от погнуса съзнанията им са твърде малки дори да говорят с моето. Човеци, тя изпъна дългия си врат. Отмести се, Рейн Копрус. Приключих с теб и вида ти. Задължението ми е изпълнено. Не. Почакай. Рейн се освободи от майчината хватка върху ръката си. Дръско хвана ноктестия връх на блестящото крило на Тинтаглия. Не можеш да си тръгнеш. Каза, че Малта е още жива. Но къде е? Откъде знаеш, че е жива? В безопасност ли е? Тинтаглия дръпна крилото си и го освободи без усилие. Бяхме свързани за известно време, както добре знаеш, Рейн Купрус. Следователно запазвам някакво слабо усещане за нея. Що се отнася до това, къде я е, не зная, освен, че се носи по вода. По реката, предполагам, предвид страха, който изпитва. Гладна е и жадна, но иначе не е ранена, доколкото мога да преценя. Рейн падна на колене пред дръцената. Отведиме до нея. Умолявам те. Ще ти бъда вечно задължен, ако направиш това единствено нещо за мен. По лицето на дракона се прокрадна веселие. Познаваше по бързото завихрене на цвета в очите й и по малкото разширяване на нозрите. Нямам нужда от услугите ти, човеко. И компанията ти ме отегчава. С богом. Тя повдигна криле и започна да ги разгръща. Отдръпни се, ако не искаш да те поваля. Вместо това Рейн се стрелна към нея. Гладкото й, люспесто тяло не предостави опора за ръцете му. Той се хвърли върху предния и крак и уви ръце около него сякаш беше дете, вкопчило се в майка си. Думите му обаче бяха пълни с сила и ярост. Не можеш да си тръгнеш, драконет Тинтеглия. Не можеш да оставиш малта да умре. Знаеш, че тя помогна за освобождаването ти, колкото и аз. Тя се отвори за спомените на града. Тя откри тайните ключалки, които щяха да отворят голямата стена. Ако не те беше потърсила, аз нямаше да дойда в града по време на трусовете. Дори и сега щеше да си погребана. Не можеш да обърнеш гръб на подобен дълг. Не можеш. Зад него дочу объркани въпроси и разговор между майка му, Силдин и Кефрия. Не го интересуваше какво бяха чули. Не го интересуваше и какво им беше казало момчето. Точно сега всичко, за което можеше да мисли, беше малта. Реката е бяла, продължи той към драцената. Бялата река разяжда лодките. Ако е в реката на Дънер или Сал, водата ще го погълне, а после и нея. Тя ще умре, защото се осмели да отиде в града, за да те спаси. Очите на драцената се завъртяха в сребърно, изпъстрено с червено. Толкова голям бегневът и. Тя изпувка топла строя въздух, която почти го повали на земята. После го сграбчи с единствена предна лапа, сякаш беше натъпкана с търготини кукла хищните и ногти се сключиха болезнено около гръдния му кош. Едва можеше да си поеме дъх. Много добре, насекомо. И със Ще ти помогна да я намериш. Но след това приключвам с теб и с твоите. Каквото и добро да сте ми сторили вие двамата, твоят род е извършил големи неправди срещу вида ми. Тя го повдигна и го бутна към живия кораб. Кендри ги наблюдаваше, лицето му бе като на умиращ. Не си мисли, че не знам. Моли се да забравя. Моли се след този ден да не ме видиш никога повече. Не можеше да си поеме въздух, за да отвърне, но и тя не очакваше отговор. С мощен скок, тя се изстреля нагоре. Внезапното накланяне на Кея са Бори стоялите отгоре му. Рейн чу ужасения крясък на майка си, докато драцената го отнасяше. Сетне всеки звук, бе изтласкан от ушите му от бързо преминаващия заради издигането им вятър. Преди това, не бе знаел каква грижа беше проявила Тинтаглия към него и Силдин по време на предишния им полет. Сега тя се издигаше толкова бързо, че кръвта пулсираше в лицето му, а ушите му пукаха. Стомахът му несъмнено бе оставен някъде далеч под тях. Можеше да усети как яростта кипи в нея. Беше я засрамил пред човеци, като използва собственото й име. Беше го разкрил на онези, които нямаха право да го знаят. дъх, но не можа да измисли какво да каже да се извини можеше да е толкова грешно, колкото да й каже, че е длъжница на Малта. Той си замълча и хвана ногтите и в опит да разхлаби захвата им около ребрата си. Искаш ли да ги разхлабя, Рейн Купрус? Присмя му се драцената. Тя разтвори ноктите си, но преди да е успял да се изхлузи към смъртта си през тях, ги стисна отново. Докато той се опитваше да си поеме дъх от ужас, тя забави изкачването им, като наклони тялото си, и ги запрати в широка спирала над реката. Бяха твърде високо, за да се види нещо. Гористата земя под тях беше вълнист килим от мъх, а реката нищо повече от тясна, бяла ивица. Тя отговори на мисълта му. Очите на един дракон не са като очите на плячка, малко местно създание. От тук виждам каквото ми е необходимо. Тя не е наоколо. Трябва да е била завлечена надолу по реката. Сърцето на Рейн се преобърна. Ще я намерим неохотно го успокои драцената. Големите й криле започнаха да махат непрестанно, насочвайки ги надолу по реката. Слез по-низко, помоли я той. Нека я потърся със собствените си очи. Ако е в плитчините, дърветата може да я крият. Моля те, тя не отвърна, но го отведе надолу толкова бързо, че в периферията на зрението му се появи чернота. Драцената полетя с него надолу по реката. Той стискаше ногтите из двете си ръце, и се опитваше да наблюдава цялата ширина на реката, както и крайбрежията й. Летенето на създанието бе твърде бързо. Рейн се опита да си втълпи, че по-изострените сетива на драцената ще открият малта, дори той да я пропуснаше, но след известно време в него се загнезди отчаяние. Бяха стигнали твърде далеч. Ако вече не я бяха открили, то беше, защото тя вече не съществуваше. Там, ненадейно възкликнат интаглия, той погледна, но не видя нищо. Тя направи вираж и се обърна ловко като лястовица, за да ги върне над същия разтек от реката. Там, в онази малка лодка, с други двама. Близо до средата на реката. Сега виждаш ли я? Виждам я. В него се надигна радост, последвана също толкова бързо от ужас. Бяха я намерили и докато Тинтаглия го отнасяше още по-близо, видя, че сатрапът и съветничката му бяха с нея но да я вижда не беше същото, като да я спасява. Можеш ли да я вдигнеш от лодката? Попита той драцената. Може би, ако пусна теб и потопя лодката, докато го правя. Има вероятност да я е грабна, без да й причиня нещо повече от щупени ребра. Това ли желаеш? Не. Той разсъждаваше трескаво. Драконите могат ли да плуват? Можеш ли да се приземиш близо до нея върху реката? Не съм патица. Възмущението й беше очевидно. Ако драконите изберат да се снижат към някой воден басейн, не спираме на повърхността, а се гмуркаме до дъното и после излизаме оттам. Не мисля, че ще ти хареса. Той се хващаше за сламки. Можеш ли да ме спуснеш в лодката, за да направиш какво? Да се удавиш с нея? Не ставай глупав. Вятърът, образуван от крилата ми, ще обърне лодката много преди да се доближа достатъчно, за да те пусна право през дъното й. Човеко, изпълних своята част. Намерих тия. Сега вече знаеш къде е от теб и от другите човеци зависи да я спасите. Моята част в живота й приключи. Това не предлагаше никаква отеха. Бе видял лицето на Малта да се обръща към тях, докато прелитаха над нея. Той почти си представи, че е чул да го вика, молейки за спасение. Въпреки това, драцената беше права. Не можеха да направят нищо за Малта, без да изложат всички тях на по-голям риск. Отнеси ме обратно в трехок бързо, помоли той. Ако Кендри тръгне след нея сега с всяка нишка на платната, която може да събере, все още можем да настигнем лодката преди реката да я е погълнала. Мъдър план. Саркастично избоботи дръцената. Щеше да е още по-мъдро, ако веднага беше тръгнал с кораба, вместо да искаш това от мен. Казах ти, че е по реката. Студената и логика беше отчаиваща. Рейн не можеше да измисли какво да каже за пореден път крилете и заработиха мощно, за да ги отнесе високо над покритата с Балдахин гора. Сушата прелиташе бързо под тях, докато тя го връщаше в трехок. Никакъв шанс ли няма да ми помогнеш? Попита жално, докато тя кръжеше над града. При вида и всички на Кея изтичаха на сушата. Крилете й махаха, за да забавят кацането и създаденият от тях вятър брулеше кендри. Още веднъж тежките и задни крайници, поеха удара на приземяването им, Кеят се потопи и подскочи под тях. Тя го повдигна в ногтите си и протегна врат, обърнала глава, за да впери в него едно голямо, сребърно око. Малки човеко, аз съм дракон, аз съм последният господар на трите царства. Ако някъде е останал някой от моя вид, трябва да го намеря и да му помогна. Не мога да се занимавам с мимолетен, дребен проблясък като теб. Така че действай както можеш, сам, аз си тръгвам. Съмнявам се, че някога ще се видим отново. Тя го постави на краката му. Ако беше възнамерявала да е внимателна, беше се провалила. Той се заклатушка надалеч и почувства внезапен шок, по-скоро на съзнанието, отколкото на тялото. Изведнъж беше отчаиващо оплашен, че е забравил нещо от огромно значение. После осъзна, че умствената му връзка с драцената я нямаше. Тинтаглия се беше отделила от него. Загубата го замая изглежда, беше извличал някаква жизненост от връзката, тъй като ненадейно започна да усеща глад, жажда и крайна умора. Успя да направи няколко крачки, преди да падне на колене. Добре, че беше на пода, иначе щеше да падне, когато драцената разклати Кея с отскока си към небето. За последен път, плясъкът на крилете и го облъхна с миризмата на влечуго. Сълзи от загубата запариха очите му без разбираема причина. Кеят като че ли се клати дълго време. Той осъзна, че майка му коленичи до него. Тя положи главата му в скута си. Нарани ли те? Настоятелно попита тя. Рейн, Рейн, можеш ли да говориш? Ранен ли си? Рейн пое дълбоко дъх. Подгответе Кендри да отплава незабавно. Трябва да се насочим с всички сили надолу по реката. Малта, сатрапът и съветничката му в малка лодка. Той млъкна, внезапно твърде изтощен, дори да продума. Сатрапът, възкликна мъж наблизо, слава на са. Ако все още е жив и можем да го върнем, то тогава не всичко е изгубено. Побързайте към Кендри. Подгответе го за отплаване. Изпратете ми лечител. Гласът на Яни Копрус прозвуча над внезапния ропот. Искам Рейн да бъде качен до стаите ми. Не, не. Той немощно стисна ръката на майка си. Трябва да отида с Кендри. Трябва да видя, че Малта е в безопасност преди да си почина. Глава 5. Парагон и пиратството. Ня ам против едно когато ми е време. Мато и не беше тако, а не съм направила нищо грешно. Повечето от боя, който съм изтърпявала в живота си, е бил точно заради това. Защото не съм правила нищо грешно, но и без да правя нищо както трябва. Безпристрастно отбеляза Алтея. Тя постави два пръста под брадичката на клев и обърна лицето му нагоре към гаснещата дневна светлина. Не е много момче. Сцепена, устна и посинена буза. Ще изчезне за по-малко от седмица. Не е като да ти е щупил носа. Клев намусено се отдръпна от допира й. Щеше, ако не бях се усетил. Алтея потупа юнгата по рамото. Много направи, защото си бърз и жилав. А това са нещата, които правят един моряк добър. Начи мислиш, че справо ми е причинил тъва. Ядосано настоя клев. Алтея поедах вкорави сърцето и гласа си, за да отговори хладнокръвно. Мисля, че Лавой е първият помощник, а ти си юнгата. А аз съм вторият помощник. Правилно и грешно нямат място тук, клев. Следващият път бъди малко по-пъргав. И бъди достатъчно умен, че да не се пречкаш в краката на първия, ако не е в настроение. Той нико, а не е в настроение, намусено отбеляза клев. Алтея пусна забележката покрай ушите си. Всеки моряк имаше правото да се оплаква от първия помощник, но нямаше да позволи на Клев да си мисли, че тя ще вземе нечия страна в това. Не беше станала свидетел на инцидента, но беше чула възмутения разказ на Янтер. Тя се беше намирала горе сред такелажа. По времето, когато слязла на палубата, лаво и си бил отишъл. Алтея се радваше, че не се е стигнало до схватка между първия помощник и корабния дърводелец. Въпреки всичко обаче, случката бе засилила неприязанта, която Янтар и Лавой изпитваха един към друг. Ударът на Лавой запратил клев във въздуха и то само защото въжето, което момчето навивало, не било толкова плоско, колкото помощникът смятал за необходимо. Лично за нея Лавой беше груб и глупав. Клев беше добросъвестно хлапе, чието усърдие се подкупваше с хвалби, а не с жестокост. Стояха на кърмата и наблюдаваха килватера на кораба. В далечината, като зелени хълмчета, се виждаха малки острови. Водата беше спокойна, но бе излязал лек вечерен ветрец и парагон се възползваше максимално от него. Напоследък корабът изглеждаше не само склонен, но и нетърпелив да ги понесе по-бързо към пиратските острови. Беше преустановил всякакви приказки за змии, а също и отвлечените си разсъждения за това дали другите хора го възприемаха като личност или той самият се възприемаше като такава. Алтея поклати глава, докато наблюдаваше, как някакви чайки се спускат към плита крибен пасаж. Беше доволна, че корабът бе спрял с философските си пристъпи. Янтер като че ли се наслаждаваше на тези дълги разговори, но Алтея изпитваше неудобство от тях. Сега Янтер се оплакваше, че Парагон изглежда необщителен и груб, но на нея изглеждаше по-здрав и съсредоточен върху настоящата задача. Не беше добре за един мъж или жив кораб да размишлява безкрайно върху природата си. Тя погледна отново към Клев. Юнгата внимателно опипваше цепката на устата си с език. Погледът в сините му очи беше далечен. Тя леко го побутна. По-добре еди поспи и момче, вахтата ти ще дойде отново достатъчно скоро. Си урно, вяло се съгласи той. Погледна е с празен поглед, а после я фокусира. Знам, че тря, а да го изтрая. Научих го, когато бях роб понякога просто тря, а да си траеш пред някого и да да ржиш главата долу. Алтея се усмихна безрадостно. Понякога ми се струва, че няма голяма разлика между това да си моряк и да си роб. Мо е, агресивно се съгласи момчето. Лека нощ, Господ добави преди да се обърне и да тръгне напред. Алтея погледа още малко разширяващия се зад тях килватер. Бяха оставили Бингтаун далеч назад. Помисли за майка си и сестра си, на топло и приятно вкъщи, и им завидя. После си напомни колко скучен и се видя животът на сушата, и как безкрайното чакане я изнервеше. Вероятно сега седяха в кабинета на баща й, пиеха чай и се чудеха как да въведат малта в бингтаунското общество с такъв намален бюджет. Трябваше да пестят и някак да изкарат до края на лятото. Ако трябваше да е честна, вероятно изпитваха силно безпокойство за нея, както и за съдбата на семейния кораб, съпруга и сина на Кефрия. Щеше да се наложи да го изтърпят. За добро или зло, тя се съмняваше, че ще се върне преди пролета. От своя страна, тя предпочиташе да се притеснява за по-големия проблем, как да открие семейния кораб и да върне вивачия в Бинтаун без премеждие, последният път, когато Брашън бе видял живия кораб – Вивачия се беше намирала в ръцете на пирата Кенит, акостирал в някаква пиратска крепост. Не беше много. Пиратските острови не само че не бяха картографирани и гъмжаха от пирати, но и бяха несигурно място за посещения заради бурите и наводненията, които често променяха очертанията на островите, устията на реките и водните канали. Така беше чувала. По време на търговските пътувания с баща си на юг. Той винаги бе избягвал пиратските острови, именно заради опасностите, към които тя сега директно се беше устремила. Какво щеше да си помисли баща й? Реши, че щеше да одобри, че се опитва да върне семейния кораб, но не и спасителния съд, с който щеше да го направи. Той винаги бе казвал, че Парагон е не само лут, но и че носи лош късмет. Беше и забранил да има каквото и да било общо с него, още докато беше момиче. Изведнъж тя се извърна и тръгна напред, сякаш можеше да избяга от смущението си. Вечерта беше приятна, каза си, и през последните два дни корабът беше необичайно уравновесен и плаваше добре. Наскоро Лавой, първият помощник, се беше хвърлил в вихрушка от дисциплина и чистота. Но това не беше необичайно. Брашан като капитан му беше казал да намали напрежението между моряците, които бяха наели, и останалите, които бяха качили тайно на борда, за да избегнат робството. Всеки помощник знаеше, че начинът да обедини екипажа беше като държи всички за няколко дни на ръба на изтощението. Като цяло, екипажът имаше нужда от малко повече дисциплина и много повече чистота. В добавка към усъвършенстването на моряшките им умения, мъжете трябваше да се научат и да се бият. И, добави мрачно тя, не само да бранят кораба си, но и да придобият уменията да атакуват друг плавателен съд. Изведнъж всичко и се стори прекалено как можеха да се надяват да открият вивачия, да не говорим за това да си я върнат, с такъв скалъпен екипаж и такъв непредсказуем кораб. Добър вечер, Алтея, поздравия Парагон. Без да го осъзнава, бе дошла на бака, близо до фигурата. Парагон извърна осъкатеното си лице към нея, сякаш можеше да я види. Добър вечер и на теб, Парагон, отвърна тя. Опита се да придаде весел тон на гласа си, но корабът я познаваше твърде добре. Е, кой от проблемите ни те турмози най-много тази вечер? Алтея се предаде. Гонят ме по петите като глутница джавкащи кучета, корабе. Истината е, че не знам за какво да се тревожа по-напред. Фигурата и сумтя презрително. Тогава ги ритни, сякаш наистина са глутница псета, и се съсредоточи върху съдбата ни. Той извъртя брадясалото си лице надалеч от нея, за да се загледа невиждащо в хоризонта. Кенит, каза с нисък и съдбовен глас. Отиваме да усмирим пирата и да си върнем обратно всичко, което е наше по право. Нека нищо не застава между нас и тази цел. Алтея замлъкна стъписано. Никога не го беше чувала да говори така. Първоначално не беше склонен дори да навлезе повторно във водата. Беше прекарал толкова много години на брега, ослепен и изоставен, че се беше дърпал само при идеята за плаване – камо ли за тръгване на спасителна мисия. Сега говореше сякаш не само бе приел идеята, но и се наслаждаваше на възможността за отмъщение на човека, пленил вивачия. Той кръстоса мускулестите си ръце на широката си град. Ръцете му бяха стиснати в юмруци. Наистина ли беше приел каузата и за своя? Не мисли за препятствията, които се намират между настоящия момент и онзи, в който ще се изправим срещу него, с нисък мек глас каза корабът. Дълго или кратко, ако се тревожиш на всяка крачка от пътешествието, ще го раздробяваш на парчета до безкрай и всяко едно от тях може да те победи. Мисли само за края. Мисля, че ще успеем, само ако се подготвим, възрази Алтея. Парагон поклати глава. Научи се да вярваш в успеха си. Ако кажеш, че трябва да сме добри бойци, когато намерим кинит, в такъв случай го отлагаш до тогава. Бъдете добри бойци сега. Бъдете сега, каквото трябва да бъдете, за да успеете на края на пътешествието ни. И когато той дойде, ще откриеш, че е само едно ново начало. Алтея въздъхна. Сега звучиш като янтар, оплака се тя. Не. Категорично я опроверга той. Сега звуча като себе си. Същност, която бях оставил на страна и бях скрил, същността, която възнамерявах отново да бъда някой ден, щом стана готов. Спрях да възнамерявам. Аз съм. Сега. Алтея безмълвно поклати глава. Беше по-лесно да се оправя с парагон, когато беше намусен. Обичаше го, но не беше като връзката и свивачия. Да бъде с парагон, често беше като да се грижи за обичано, но невъзпитано и трудно дете. Понякога просто изискваше твърде много разправи, за да се справи с него. Дори сега, когато изглежда се беше съюзил с нея, напрегнатостта му беше плашеща. Настъпи неловко мълчание тя избута тези мисли на страна и опита да се отпусне под плавното движение на кораба и успокояващите нощни звуци. Покоят не продължи дълго. Можеш да кажеш, казах ти, ако желаеш. Гласът на Янтер зад нея беше отпаднал и горчив. Алтея изчака корабния дърводелец да се присъедини към нея на перилата, преди да се реши на предположение. Говорила си с капитана относно лаво и клев. Да. Янтър извади кърпичка от джоба си, и изтри челото си. Нищо не постигнах. Единственото, което Брашан каза, беше, че Лаво е първият помощник. Клев е юнгата и че той няма да се намесва. Не го разбирам. Лека усмивка изви устата на Алтея. Спри да мислиш за него като за Брашан. Ако Брашан беше на улицата и Лаво и събореше младо момче на земята, той щеше веднага да скочи. Но не сме на улицата. Ние сме на кораб. А той е капитанът не може да застава между първия помощник и екипажа. Ако го направи дори само веднъж, целият екипаж ще загуби уважение към Лавои. Те ще имат безкрайна върволица от оплаквания спрямо него и всеки от тях ще се окаже грижа на капитана. Ще е толкова заед да ги дондурка, че няма да има време да бъде капитан. Обзалагам се, че Брашан не одобрява действията на Лавои повече от теб. Но капитанът знае, че дисциплината на борда трябва да стои по-напред от няколко удара върху гордостта на едно момче. Докъде ще позволи на лаво и да стигне? Изръмжа Янтър. Това е грижа на капитана. Не моя, отвърна Отея. После добави скрива усмивка. Аз съм само втори помощник, нали знаеш? Янтър отново забърсваше чело, а след това и врата си. А Отея попита. Добре ли си? Не, сбито отвърна другата. Не погледна към нея но Алтея се взираше прямо в профила й. Дори на бледата светлина кожата й изглеждаше бяла и изпъната като платно, с което караше чертите й да изглеждат по-остри. Цветът на лицето на Янтър бе винаги толкова необичаен, че Алтея не можеше да извлече много информация от него, но тази нощ и напомни за стар пергамент. Беше вързала светло си коса отзад и я бе покрила кърпа. Алтея остави тишината да се проточи, докато Янтър не добави неохотно. Но не съм и болна. Изпитвам болки от време на време. Температура и изтощение – това е всичко. Ще се оправя. После, при вида на ужасения поглед на Алтея, добави – не е заразно. Ще се отрази само на мен. Въпреки това, трябва да кажеш на капитана за проблема си. И може би да се ограничиш само до каютата ни, докато премине. Парагон се намеси тихо и двете се стреснаха. Дори слухът за треска и чума на кораба може да изнерви екипажа. Мога да си мълча, съмнявам се, че някой друг, освен вас и Джек, ще забележи болестта ми. Джек я е виждала и преди, няма да я притеснява. Внезапно се обърна към Алтея и настоя. Ами ти, боиш ли се да спиш в близост до мен? Алтея срещна погледа и през спускащия се мрак. Мисля, че ще приема думата ти, че няма от какво да се боя. Но все пак трябва да кажеш на капитана. Може да пренареди задълженията ти, така че да имаш повече време за почивка. Не добави, че вероятно ще намери начин да я изолира, за да държи болестта и в тайна. Капитанът, лека усмивка, изви устата й. Наистина ли мислиш за него по този начин, през цялото време? Той е точно това, сковано отвърна отея. Нощем, в малката си койка, определено не мислеше за брашан като за капитана. През деня обаче трябваше. Нямаше да каже на Янтър колко и беше трудно да запази това разграничение неразмито. Говоренето за него нямаше да го направи по-лесно. По-добре беше да го запази за себе си. С неудобство подозираше, че Парагон знае за истинските й чувства към Брашан. Изчака го да каже нещо ужасно и изобличаващо, но фигурата остана смълчана. Той е част от същността му, с лекота се съгласи Антър. В известно отношение е най-добрата му част. Мисля, че дълги години е живял, планирайки и мечтайки за това, какво ще бъде, ако е капитан. Мисля, че е страдал под командването на лоши капитани и се е научил добре при други. И сега събира всичко в едно. Той е по-голям щастливец, отколкото осъзнава, що може да изживее мечтата си. Малко мъже успяват да го постигнат. Да постигнат какво? Настоятелно попита Джек, докато се изкачваше и се присъединяваше към тях. Тя се охили на Алтея и привързано побутна Янтър. Облегна се на парапета и зачувърка зъбите си. Алтея се загледа в нея с завист. Жената излъчваше жизненост и здраве. Беше издължена, добре сложена и въобще не се смущаваше от тялото си. Не превързваше гърдите си, нито се притесняваше, че моряшките и панталони достигат едва до коленете й от вятъра и солената вода дългата й, руса, плитка беше раздърпана, свит на слама. Но не изобщо не я интересуваше. Тя е това, което аз се опитвам да бъда, смутено си помисли Алтея. Жена, която не позволява на пола и да я възпира да живее, както пожелае. Не беше честно. Джек беше отраснала в шесте херцогства и претендираше за това равенство като нейно рождено право. Вследствие на това, мъжете обикновено и го отстъпваха понякога Алтея все още имаше чувството, че се нуждае от нечие разрешение, за да бъде себе си. И мъжете като че ли го усещаха. Нищо не ставаше лесно. Борбата й беше постоянна като дишането. Джек се надвеси над парапета. Добър вечер, парагон. А през рамо запита Янтер. Ще може ли да заема една от тънките ти игли? Имам някои неща за поправене, а не знам къде е моята. Предполагам. Ще дойда след малко и ще ти я дам. Джек се размърда неспокойно. Само ми кажи къде е и аз ще си я взема, предложи тя. Използвай моите, намеси се Алтея. В малката брезентова турбичка, закачени на част от плътнище. Има и конец. Знаеше, че прекомерната нужда от уединение на Янтър въжеше и за принадлежностите й. Благодаря. Сега какъв беше този разговор за това, какво може ли да постигнат малко мъже? Джек позволи на устната си да се извие, и им отправи умозрителен поглед. Не каквото си мислиш, търпеливо и отвърна Янтър. Говорехме за хора, изживяващи мечтите си. И аз казах, че малко имат тази възможност, а още по-малко и се наслаждават. Твърде много от тях откриват, че не са искали точно това, веднъж след като мечтата им вече е изпълнена. Или пък мечтата им е по-голяма от възможностите и всичко приключва горчиво, но изглежда прибрашан всичко върви добре прави това, което винаги е искал да прави и го прави добре. Той е чудесен капитан. Такъв е, разсъдливо отбеляза Джек. С котешка грация тя се облегна назад по протежение на парапета и замислено се загледа в излезлите рано звезди. И се обзалагам, че върши чудесна работа и на други места. Джек беше жена с апетит. Не за първи път я чуваше да проявява интерес към някой мъж. Животът и правилата на кораба я бяха тласнали към период на въздържание, който си противоречеше с природата й. Макар да не можеше да задоволи нуждите на тялото си, тя развихряше въображението си и често настояваше да сподели мислените си преживявания с Алтея и Янтер. Това беше най-честата тема на разговор в редките нощи, когато се случеше и трите да са покойките си. Джек имаше ироничен хумор относно наблюденията си, а разказите и за отминали провалени връзки често караха другите две жени да припадат от смях. Обикновено Алтея намираше неприличните и размишления. Засягащи мъжете моряци, за забавни, но откри, че това не въжеше за случаите, в които този мъж беше брашан. Усети, че се задъхва. Джек, като че ли не беше забелязал скованото и мълчание. Някога забелязвали ли сте ръцете на капитана? Зададе им реторичен въпрос Джек. Има ръцете на мъж, който може да работи, а ние сме го виждали как работи на плажа. Но сега, след като е капитан и не е целият в катран и киша, пази ръцете си чисти като на джентълмен. Когато ме докосва мъж, мразя да се чудя къде са били ръцете му и дали ги е измил след това. Мъж с чисти ръце, харесва ми. Тя се усмихна леко на себе си, като остави мисълта да заглъхне. Той е капитанът, възрази Алтея. Не бива да говорим така за него. Видя как Янтър трепна съчувствено при тесноградите и думи. Очакваше Джек да насочи острия си език срещу нея и още повече се боеше, че Парагон ще зададе някакъв въпрос, но жената само се протегна и отбеляза. Той няма винаги да бъде капитанът. Или може би аз няма да съм моряк на този кораб за винаги. Във всеки случай, очаквам да дойде време, когато няма да се налага да го наричам сър. И щом това време настъпи тя внезапно седна и белите й зъби проблеснаха, щом се ухили. Е, повдигна вежда. Мисля, че между нас ще се получи. Виждала съм го да ме гледа. На няколко пъти ме похвали, че работя умно. После добави повече към себе си, отколкото към тях. На една височина сме. Това ми харесва. Прави много неща толкова по-удобни. А от не можа да спре думите си. Само защото те е похвалил, не значи, че те гледа. Капитанът си е такъв. Разпознава добрата работа, щом я види. После го отбелязва, както би направил, ако види дори намек за лоша работа. Разбира се, с лекота се съгласи Джек. Но трябва да ме е наблюдавал, за да знае, че работя умно. Ако разбираш, на къде бия. Тя отново се надвеси над парапета. Ти какво мислиш, корабе? Ти и капитан Трел се познавате отдавна. Предполагам, че сте си говорили за много неща. Какво харесва в жените си? В кратката тишина последвала въпроса, Алтея замря. Сърцето й спря, дъхът заседна в гърдите й. Какво бе споделил брашан с парагон и колко от него щеше да издрънка корабът? Парагон отново бе сменил настроението си. Явно беше поласкан от вниманието, което жената му оказваше, защото говореше с момчешки глас. Звучеше почти сякаш флиртуваше. Брашан, наистина ли смяташ, че ще говори свободно за тези неща с мен? Джек завъртя очи. Има ли въобще мъж, който да не говори твърде свободно в компанията на други мъже? Може би се изтървавал за някоя и друга история от време на време. Тонът на кораба беше станал похотлив. Ах, така си и мислех. Та, какво предпочита нашият капитан, корабе? Не, остави ме да помисля. Тя плавно се изпъна. Може би след като винаги хвали екипажа си, че работи умно и пъргаво, такива са и предпочитанията му за жена някоя, която бързо да се качи по такелажа му и да смъкне платното му. Джек, Алтея не можа да сдържи оскърблението в тона си, но Парагон се намеси. Всъщност, Джек, от това, което ми е казвал, предпочита жена, която е по-скоро тиха, отколкото приказлива. Жената се засмя с лекота на забележката му. Но какво се надява да правят тези жени, докато са толкова тихи? Джек, самотната, тихо изговорена дума, съдържаше целия укор на янтър. Джек им обърна гръб със смях, а Парагон попита. Какво? Съжалявам, че прекъсвам кокошарника ви, но капитанът иска да види втория помощник. Лаво и се бе приближил тихо. Джек се изправи, усмивката е изчезна. Янтър се мръщеше мълчаливо насреща му. Алтея се зачуди колко ли беше чул и се смъмри. Не биваше да се разтекава на бака, и да говори така свободно с членовете на екипажа, особено на такива теми. Реши да подражава повече на брашан по отношение на изолирането му от основния екипаж. Малко дистанция спомагаше за запазване на уважението. И въпреки това, идеята да накърни приятелството си с Янтър я обесърчаваше. Тогава наистина щеше да е сама. Като брашан. Веднага ще докладвам, тихо отвърна на лавой. Пренебрегна омалуважаващата забележка за кокошарника. Той беше първият помощник. Можеше да я мъмри, гълчи и да й се подиграва и част от задълженията й беше да го изтърпи. Беше го направил пред екипажа, което я глождеше, но ако му отвърнеше, само щеше да влуши нещата. След като приключиш, се погрижи за лоб. Момчето ни явно се нуждае от поправка. Лаво и бавно изпука кокалчетата си и устата му се разтегна в усмивка. Алтея знаеше, че коментарът бе предназначен да подмами Янтър поправенето, от което се нуждаеше лоб, беше в резултат на юмруците на лавой. Първият помощник бе разбрал за неодобрението на Янтър към насилието. Все още не си беше намерил повод да насочи нрава си към Джек или към корабния дърводелец, но явно се наслаждаваше на реакциите и спрямо боя, който налагаше на другите членове на екипажа. Със свито сърце Алтея си пожела Янтър да не беше толкова горда. Ако просто наведеше съвсем малко глава пред лавой, той щеше да е доволен. Тя се притесняваше какво щеше да излезе от тази напечена ситуация. Лавой зае мястото на Отея до парапета, при което Янтър леко се отдръпна. Джек приглушено пожела на Парагон, лека нощ, корабе и бавно и тихо се отдалечи. Алтея знаеше, че трябва да побърза да се отзове на брашановия призив, но не и се искаше да оставя Янтер и Лавой сами в такава близост. Ако нещо се случеше, щеше да е думата на майсторката срещу неговата. А заявеше ли първият помощник, че нещо е така думата на обикновения моряк, не значеше нищо. Алтея каза стегнато, дърводелецо, искам резето на вратата ми да бъде поправено тази вечер. Малките проблеми трябва да се оправят в спокойните периоди, за да не станат големи проблеми по време на буря. Янтър я стрелна с поглед. Именно тя бе отбелязала, че вратата не се затваря плътно, а хлопа по райбера. Алтея и бе отвърнала с вдигане на раменете. «Ще се погрижа», мрачно обеща Янтър. Алтея се застоя още малко, като и се искаше майсторката да приеме извинението, за да се махне от лавой. Но тя не го направи и Алтея нямаше как да я принуди, без да възпламени тлеещото напрежение. Тя неохотно ги остави. Каютата на капитана се намираше на кърмата на кораба. Алтея почука предвидливо и изчака тихата му покана да влезе. Парагон беше построен с идеята, че капитанът ще бъде и собственикът на кораба или поне член на семейството. Повечето моряци се задоволяваха с по един хамак, опънат където намериха под главната палуба. Брашен обаче имаше стая с врата, заковано за подалегло, маса и бюро за картите, както и прозорци, които гледаха към корабния килватер. Посрещнаха я мека жълта светлина от лампата, силно ухание и топли тонове на полирано дърво. Брашан вдигна поглед от картите към нея. Пред него, върху парчета от платно, бяха разслани първоначалните му скици, както и опитите на Отея да оформи картите му върху пергамент. Изглеждаше изморен и много по-стар от годините си. Попареното му от змийската отрова лице се беше обелило и сега чертите върху лицето, бузите и около носа се виждаха още по-ясно. Част от веждите му също си беше отишла, дубките в гъстотата им го караха да изглежда някак изненадан. Тя беше благодарна, че пръските от парещата отрова не бяха засегнали тъмните му очи. Е, ненадейно попита Брашан, и тя осъзна, че се е вторачила в него. Ти ме повика, отбеляза Отея. Думите й бяха почти остри заради неудобството й. Капитанът докосна косата си, сякаш подозираше, че нещо не е наред. Изглеждаше разтърсен от прямотата й. Повикал съм те. Да, така е имах малък разговор с Лавой. Той сподели няколко идеи. Някои от тях изглеждат полезни, но се притеснявам да не се опитва да ме подмами към действие, за което после да съжалявам. Питам се, колко добре познавам този мъж, способен ли е на измама, дори, изправи се в стола си, като че изведнъж беше решил, че говори твърде свободно. Искам мнението ти относно управлението на кораба в последно време. От нападението на змията насам, сам, Ненужно попита Отея. Тя и Брашан бяха стояли рамо до рамо, за да прогонят змията. И в резултат бе настъпила внезапна промяна във властта. Уважението на мъжете към нея бе нараснало и се струваше, че лаво и не одобрява. Опита се да оформи думите си така, че да не звучи сякаш критикува първия помощник. Пое си дъх. Откакто змията атакува, моята част от командването върви доста по-леко. Моряците ми се подчиняват напълно и пъргаво смятам, че спечелих сърцата им, както и предаността им. Пое нов дъх и прекрачи границата. Въпреки това, от тогава насам, първият помощник реши да затегне дисциплината. До някъде е разбираемо. Мъжете не реагираха подобаващо по време на нападението. Някои не се подчиниха. Малцина скочиха да ни помогнат. Брашан се намръщи и отвърна. Аз самият забелязах, че лаво и не дойде да ни помогне. Вахтата му беше започнала отдавна, и той беше на палубата, но въпреки това, изобщо не ни съдейства. Алтея почувства как стомахът и се надигна нервно. Трябваше да го е забелязала. Лавой беше стоял на страна, докато двамата с се бяха били с змията. По това време беше изглеждало някак естествено, точно те да се опълчат на съществото. Замисли се дали зад отсъствието на Лавой се криеше нещо друго, освен страх. Дали се беше надявал, че тя брашан или може би и двамата щяха да бъдат убити, надяваше ли се да наследи командването на кораба, ако беше така какво щеше да се случи с първоначалната им мисия, Брашан отново бе стихнал, за да я остави да помисли. Тя поедах. От нападението на сам, първият помощник затегна дисциплината, но не по-равно. Някои мъже, изглежда, биват набелязвани несправедливо. Лоп, например. Клев. Брашан я наблюдаваше внимателно, докато отбелязваше. Не съм очаквал от теб да проявиш някакво съчувствие към лоб, предвид, че той не направи нищо, за да ти помогне, когато Арту те нападна. Алтея поклати глава почти гневно. Никой не биваше да очаква това от него, обяви тя. В някои отношения мъжът е полуидиот. Дай му насоки, кажи му какво да прави и той се справя достатъчно добре. Беше разстроен, когато Арту, когато отблъскваха Арту, Лоб подскачаше насам натам, удряше се в гърдите и се укоряваше. Наистина не знаеше какво да направи. Арто беше другар. А аз, вторият помощник, и той не знаеше кого да избере, но на палубата, когато змията атакува, помня, че той имаше достатъчно кораж да хвърли по създанието кофа и после да извлече хав в безопасност. Ако не бяха неговите действия, щяхме да сме с ръце по-малко. Той не е умен, никак даже. Но е добър моряк, ако не го тласкаме отвъд възможностите му. И ти смяташ, че Лаво е тласнал лоб отвъд възможностите му. Лоб е в центъра на шегите на мъжете. Това се очаква и докато не стига твърде далеч, изглежда, че лоб се радва на вниманието. Но когато Лавой се присъедини, играта загробява и става по-опасна. Лавой ми каза да отида да поправя лоб, след като приключиш разговора с мен в рамките на няколко дни това е вторият път, в който се нуждае от превързване. Подмамват го да прави опасни и глупави неща, щом нещо не е както трябва и лаво и набеди за него лоб. Никой от другарите му не поема дори част от вината. Това не е добре за екипажа, разединява сплотеността им точно когато имаме нужда да я градим. Брашан кимаше мрачно. Наблюдавала ли си поведението на лаво и сробите, които освободихме от Бингтаун? Тихо попита той въпросът я разтърси. Остана с за момент, прехвърляйки последните няколко дни в главата си. Отнася се добре с тях, каза накрая. Никога не съм го виждала да насочва гнева си към тях. Не ги меша с останалата част от екипажа толкова, колкото би могъл. Някой от тях, като че ли имат голям потенциал. Харк и Китл отричат, но вярвам, че са работили на палуба и преди. Някой от другите имат белези и държание на мъже, запознати с оръжията. Най-добрите ни стрелци са статуирани лица. Въпреки това, всеки от тях се кълне, че е син на търговец или продавач, невинен обитател на пиратските острови, заловен от търговците на роби. Те са ценни допълнения към екипажа, но странят от нас. Мисля, че в дългосрочен план трябва да накараме другите да ги приемат като обикновени моряци, за да. И подозираш, че той не само им позволява да странят от другите, но и изглежда ги окоръжава по начина, по който разпределя работата. Тя се зачуди какво намекваше брашан. Възможно е. По е си дъх. Лаво и като че ли използва харк, и Китл почти както един капитан би използвал първия и втория си помощник, за да ръководи вахтата си. Понякога изглежда сякаш бившите роби са отделен, самостоятелен екипаж на кораба и с неудобство отбеляза. И тази липса на възприемане като че ли въжи и за двете страни не само нашите палубни стъргалки не приемат бившите роби. Татуираните са също толкова склонни да не общуват с тях. Брашан се облегна назад в стола си. Те бяха роби в Бингтаун. Повечето са станали такива, защото са били заловени в градовете на пиратските острови. Бяха склонни да рискуват всичко и да избягат от Бингтаун на борда на Парагон, защото им предоставихме възможност да се върнат у дома. Докато се подготвяхме за отплаване, бях склонен да им дам това, в замяна на службата им на кораба. Вече не съм сигурен, че сделката беше добра. Човек, хванат на пиратските острови, за да бъде продаден като роб, най-вероятно е пират. Или поне изпитва симпатии към пиратите. Вероятно, неохотно се съгласи тя. И все пак трябва да изпитват някаква преданост към нас, заради това, че им помогнахме да избегнат робския живот. Капитанът свира мене. Може би, трудно е да се каже. Подозирам, че предаността, която изпитват в момента, е по-скоро към Лавой, отколкото към мен или теб, или към Парагон. Той измести стола си. Това е предложението на Лавой. Според него, докато навлизаме във водите на пиратските острови, ще имаме по-добри шансове да се приближим, ако самите ние се престорим на пирати. Татуираните му моряци ще ли да ни придадат правдоподобност, и да ни научат на пиратските привички. Намеква, че някои от тях дори познават островите. Можем да продължим като пиратски съд. Какво? Алтея беше скептично настроена. Как? Ще си измислим знаме. Ще превземем един-два кораба, за да тренираме уменията си в битка, както казва Лавой. После акостираме в някои от по-малките пиратски градове с плячка и трофеи, и с широки пръсти, и започваме да разпространяваме, че искаме да следваме Кенит. От известно време този Кенит се е провъзгласил за кандидат за крал на пиратите. Последното, което чух, беше, че събира последователи. Ако се престорим, че искаме да сме част от тези последователи, може да успеем да се доближим до него и да определим положението на вивачия, преди да действаме. Алтея пренебрегна възмущението си и с усилие обмисли идеята. Най-голямото преимущество беше, че ако успееха да се приближат до Кенит, можеха да разберат колко от екипажа на Вивачия беше оцелял, ако имаше оцелели. Но лесно можем да се озовем в крепост, в която дори да надвием Кенит и екипажа му, няма да имаме възможност да избягаме. Идеята има и други два големи недостатъка. Първият е, че Парагон е жив кораб. Как Лаво и смята да скрием това? Другият е, че ще се наложи да убиваме само за да се упражняваме да се бием. Ще трябва да нападнем някои малки търговски съдове, да убием екипажа, да откраднем товара им. Как въобще може да си го помисли, можем да нападнем робски кораб. Това е накара да замълчи. Тя изучи лицето му. Беше сериозен. Посрещна удивеното и мълчание с изморен поглед. Не разполагаме с друга стратегия. Продължавам да се опитвам да съставя план, как да открием вивачия тайно – след което да я последваме и да нападнем Кенит, когато най-малко го очаква. Нищо не мога да измисля. А и смятам, че ако Кенит държи част от оригиналния екипаж на кораба, по-скоро ще ги екзекутира, отколкото да ни позволи да ги спасим. Мислех, че ще се опитаме първо да преговаряме, да предложим откуп за оцелелите и кораба. Дори на самата нея думите и прозвучаха детински и наивно. Сумата, която семейството й бе успяло да събере преди отплаването на Парагон, нямаше да е достатъчна за откуп на обикновен кораб, камо ли на жив. Алтея бе избутала тази мисъл на заден план, като си мислеше, че ще преговарят с Кенит и ще му обещаят по-голяма сума, след като вивачия бъде върната в Бинтаун. Повечето пирати искаха именно откуп. Това беше в основата на пиратството. Само, че Кенит не беше като повечето пирати. Всички бяха чували историите за него. Залавяше порубители, убиваше екипажите и освобождаваше товара заловените кораби ставаха пиратски съдове, често управлявани от хората, представлявали товар на борда им. На свой ред тези кораби ловяха поробители. Истината беше, че ако вивачия не беше замесена, Алтея щеше да аплодира усилията на Кенит да избави прокълнатите брегове от робството. Щеше да е доволна да види търговията с роби на Калсит, задушена на пиратските острови. Но мъжът на сестра и бе превърнал семейния им кораб в робски и Кенит я беше пленил. Желанието на Отея да си върне вивачия бе толкова силно, че беше като постоянен бодеж в сърцето й. Виждаш ли тихо, потвърди Брашан. Беше наблюдавал лицето й. Тя сведе очи от погледа му. Внезапно засрамена, че той можеше да чете мислите й толкова лесно. Рано или късно ще се стигне до кръвопролитие. Можем да превземем малък поробител. Не е нужно да убиваме екипажа. Ако се предадат, можем да ги свалим на корабните лодки. И да ги оставим на течението. После можем да заведем кораба в някой пиратски град и да освободим товара му, точно като кенит. Може да ни спечели доверието на хората от пиратските острови. Може да ни осигури информацията, която ни е нужна, за да открием вивачия. Изведнъж звучеше несигурен. Черните очи, които я гледаха, бяха почти измъчени. Беше озадачена. Искаш разрешението ми? Той се намръщи. Измина един момент, преди да отговори. Неловко е, меко потвърди той. Аз съм капитанът на Парагон. Новивачия е твоят семейен кораб. Семейството ти финансира тази експедиция. Вярвам, че относно някои решения имаш правото да си изкажеш като нещо повече от втория помощник. Той седна обратно в стола си и захапа кокалчетата си за момент. После отново вдигна поглед към нея. Е, Алтея. Какво мислиш? Начинът по който произнесе името й внезапно смени целият тон на разговора той посочи към един стол и тя бавно седна. Самият той стана и прекоси стаята. Завърна се до масата, като носеше бутилка ром и две чаши. Наля по малко във всяка. Погледна към нея и се усмихна, докато сядаше на стола си. Постави едната чаша пред нея. Тя гледаше чистите му ръце и се опита да задържи мисълта си върху разговора. Какво мислеше? Отвърна бавно. Не знам какво мисля. Предполагам съм поверила всичко на теб. Ти си капитанът, не аз. Опита се да пусне забележката леко, но тя излезе почти като обвинение. Отпи глътка ром, брашан с кръсти ръце и леко се облегна назад. О, знам го много добре, промълви той. Повдигна чашата си. Тя смени темата. А трябва да вземем предвид и парагон. Познаваме омразата му към пиратите. Как би се почувствал той? Брашан издаде нисък, гърлен звук и рязко свали чашата си с ром това е най-странният обрат от всички. Лаво и твърди, че корабът ще приветства идеята. Алтея беше скептична. Откъде знае? Да не би вече да е говорил с Парагон за това? В нея припламна гняв. Как смее? Последното, което ни трябва, е да вкарва такива мисли в главата на Парагон. Той се приведе над масата към нея. Твърди, че Парагон е отворил дума за това, казва, че пушил една вечер на носа и фигурата го запитала дали някога е обмислял да стане пират? Оттам дошла идеята, че най-безопасно би било да навлезе в пиратско пристанище като пиратски съд. И Парагон се хвалял, че знае много тайни пътища сред пиратските острови. Или поне така твърди Лавой. Питал ли си Парагон? Брашен поклати глава. Боях се да повдигна въпроса. Така може да реши, че го одобрявам. И щеше да насочи цялата си енергия на там. Или да реши, че не го одобрявам, в който случай може да реши да настоява за това, само за да докаже, че може. Знаеш какъв може да бъде. Не исках да изложа идеята, преди всички да сме съгласни с нея. Ако дори само я спомена, може да възприеме пиратството като единствения възможен вариант за действие. Чудя се дали това вече не е сторено, разсъди Алтея. Ромът заформяше малко топло кълбо в корема й. Напоследък парагон е много странен че кога не е бил странен, иронично попита Брашан. Това е различно. Странен е по един злокобен начин. Говори за срещата ни с Кенит, като за наша съдба. И казва, че нищо не бива да ни спре да я изпълним. А ти не си съгласна? Осведоми се Брашан. Не знам за частта са съдбата. Брашан, ако попаднем на вивачия, докато на борда и е само котвената вахта, и си я откраднем обратно, ще съм доволна единственото, което искам, е кораба си и екипажа й, ако някой от тях е оцелял. Нямам желание за повече битки и кръв, отколкото е необходимо. Нито пък аз тихо отвърна брашан. Доля по още малко ром във всяка чаша. Но не мисля, че ще си върнем вивачия без някой от двете. Трябва да се подготвим за тази възможност. Знам, неохотно се съгласи тя, но се зачуди дали наистина е така. Никога не бе участвала в каквато и да е битка няколко кръчмарски сбивания. Това беше целият и опит със свадите. Не можеше да си се представи с меч в ръка, биеща се да освободи вивачия. Можеше да отвърне, ако някоя нападнеше. Толкова поне се познаваше. Но можеше ли да се прехвърли на друга палуба, да размаха острие, да убие мъже, които никога не бе виждала? Докато седеше в топлата и уютна каюта, с се съмняваше. Това не беше търговският начин беше възпитана да преговаря за онова, което иска. Но едно нещо и беше ясно. Искаше да си върне вивачия. Искаше го страшно много. Може би, щом видеше обичния си кораб в чужди ръце, гневът и яроста щяха да я отрезвят. Може би тогава щеше да убива. Е, попита Брашан, и тя осъзна, че се е втренчила покрай него през кърмовия прозорец към дантелените краища на килватера. Върна погледа си върху неговия. Пръстите й си играеха с чашата. Тя попита: Какво? Ще ставаме ли пирати? Или поне ще се представяме ли за пирати? Умът ти запрепуска в безнадежни кръгове. Ти си капитанът, каза накрая. Мисля, че ти трябва да решиш. Той замълча за момент. После се ухили. Признавам, че идеята до някъде ме привлича. Мислил съм по въпроса: Какво ще кажеш за знаме Червена морска змия на Синфон? Алтея с гримасничи. Не звучи много късметлийско, но е плашещо. Точно плашещо искаме да бъде. И това беше най-страшната емблема, която успях да измисля, право от кошмарите ми. Що се отнася до късмета, боя се, че ще трябва сами да си го направим. Както винаги, ще преследваме само поробители, нали? За момент лицето му стана сериозно. После част от предишната му усмивка блесна в очите му. Може би няма да се наложи да преследваме каквото и да е. Можем да направим да изглежда сякаш сме го правили. Или че имаме такова намерение какво ще кажеш за малко актьорска игра? Мисля, че аз трябва да съм недоволен по-малък син от Бингтаун, може би нещо като Конте. Джентълмен, дошъл на юг, за да се забърка в пиратство и политика. Какво мислиш? Алтея се засмя с глас. Ромът се разгръщаше в корема и, разливайки топлина по цялото и тяло. Мисля, че това твърде много ще ти се ослади, брашан. Ами аз, как ще обясниш, че част от екипажа на Бингтаунски съд са жени? Може да си моята прекрасна пленница, като в менестрелска история. Дъщерята на търговец, взета за заложник и държана за откуп. Хвърли и кос поглед. Вероятно ще помогне за репутацията ми на дързък пират. Може да кажем, че Парагон е бил семейният ти кораб, за да обясним присъствието на жив кораб. Това е твърде драматично, меко възрази Алтея. Очите му изкряха. Ромът се отразяваше и на двама им, реши тя. Точно когато се опасяваше, че сърцето и ще надвие разума, лицето му внезапно стана мрачно. Стига да успеем да изиграем такъв романтичен фарс и да си върнем вивачия. В действителност, да играя пират ще бъде доста по-кърваво и безпощадно. Боя се, че няма да се наслаждавам толкова, колкото лавои. Или парагон, поклати глава. И двамата имат склонност към. Как да го нарека? Чисто и просто низост. Понякога така ми се струва. Ако им се позволи такова поведение, подозирам, че и двамата ще се потопят в зверства, които аз или ти бихме намерили за немислими. Парагон, попита тея, В гласа й се долавяше скептицизъм, но по гръбнака й премина малка тръпка на убеденост. Парагон, потвърди Брашан. Двамата Славой може да са много лоша комбинация. Бих искал да им попреча да се сближат, ако е възможно ненадейно почукване на вратата ги накара да подскочат. Кой е? Грубо попита Брашан. Лавой, сър. Влез. Алтея скочи на крака, щом първият помощник влезе. Бързият му поглед обхвана бутилката ром и чашите на масата. Алтея се опита да не изглежда стъписана или виновна, но насоченият към нея поглед ясно показваше подозренията му. Сарказмът, с който се обърна към Брашан, бе на крачка от неподчинението. Съжалявам, че ви прекъсвам двамцата, но има корабни работи, които изискват внимание. Дърводелката е в безсъзнание на бака. Реших, че ще искате да знаете. Какво стана? Настоя Отея, без да се замисли. Остата на Лавой се изви презрително. Докладвам на капитана. Моряко, именно. Гласът на брашен беше студен. Заеми се с това, Алтея. Иди се погрижи за дърводелката. Лавой, какво стана? Проклет да съм, ако знам. Едрият мъж сви объркано рамене. Просто я намерих там и реших, че ще искаш да знаеш. Нямаше време да му се противопоставя, нито беше подходящият момент да уведомява Брашан, че беше оставила двамата сами. Сърцето й се беше качило в гърлото, докато тичаше забързано да види какво бе причинил Лаво и на Янтер. Глава 6. Независима жена. От облачното небе се сипеше ситен дъжд. Водата капеше неспирно от храстите в градината мокри кафяви листа покриваха подгизналите тревни площи. Серила пусна дантеления край на завесата. Обърна се с лице към стаята. Сивотата на деня се бе просмукала и вътре в къщата, и Серила се почувства измръзнала и стара в прегръдката й. Бе заповядала завесите да бъдат спуснати и да се накладе огън в опит да затопли стаята. Вместо да се почувства по-уютно, тя беше потисната и като че в капан. Зимата се прокрадваше в Бингтаун. Тя потръпна. Зимата винаги беше най-малкото неприятен сезон. Тази година беше и период на безредие и несигурност. Вчера, под закрилата на тежка стража, Серила бе тръгнала от имението Рестарт към Бингтаун. Бе заповядала на мъжете да прекарат каретата през града, покрай Стария пазар и кейовете. Навсякъде беше видяла разрушение и занемареност напразно бе търсила признаци на съвземане и възстановяване сред разрушения град. Изгорените къщи и магазини отдаваха неизветряващата си миризма на покруса. Кейовете завършваха с увъглени езици от дърво. От мрачните води на пристанището стърчаха две мачти. Хората по улиците бяха закачулени и с наметала, срещу хладността на деня, всички забързани на някъде. Отвръщаха очи от каретата и докато преминаваше. Дори улиците, по които патрулираха остатъците от градската стража, изглеждаха настръхнали и потиснати. Ярките магазини за чай и преуспяващите търговски компании вече ги нямаше. Бляскавият за Бингтаун, който бе подминала при първото си пътуване до къщата на Дават Рестарт, бе умрял, оставил от този миризлив, разхвърлен труп. Дъждовната улица беше редица от заковани витрини и изоставени помещения. Малкото места, които бяха отворени за търговия, Имаха предпазлив, огрижен вид. На три пъти каретата й трябваше да обръща заради прегради от отломки. Беше планувала да намери продавачи и съседи, опитващи се да възстановят града. Беше си представила как слиза от каретата си, за да поздрави и похвали усилията им. Те трябваше да я поканят в борещите се да оцелеят магазини или да я осведомят за плановете си относно реконструкцията. Тя щеше да поздрави упоритостта им а те щяха да са поласкани от посещението й. Планът й беше да спечели предаността и любовта им. Вместо това беше видяла само забързани бежанци, намусени и дръпнати. Никой дори не я беше поздравил, беше се върнала в къщата на Дават и просто се беше отправила към леглото си. Нямаше апетит за вечеря, почувства се излагана. Бингтаун беше бляскавото бижу, което винаги си беше обещавала, че ще притежава. Беше стигнала толкова далеч, и бе изтърпяла толкова много само за да го задържи за толкова кратко. Сякаш съдбата не й позволяваше никаква радост. В момента, в който изглеждаше, че ще постигне целта си, градът се бе саморазрушил. Част от нея искаше просто да се признае за победена, да се качи на някой кораб и да се върне в Джамаилия. Но вече нямаше кораби, които да плават безопасно до Джамаилия. Калсиците причакваха всеки кораб който се опиташе да влезе или излезе от Бингтаунското пристанище. Дори някак да успееше да стигне до Джамаилия, как щяха да я посрещнат. Заговорът срещу Сатрапа водеше началото си от Джамаилия. Щяха да гледат на нея като на свидетел и заплаха. Някой щеше да намери начин да я премахне. Бе била подозрителна още от времето, когато Сатрапът бе предложил да напусне Джамаилия на тази екскурзия до Бингтаун, след което да посети Кълсит благородниците и съветниците му трябваше да протестират горещо на подобен ход. Беше рядкост властващият сатрап да пътува толкова далече отвъд границите на Джамаилия. Вместо протести обаче, той бе получил окоръжаване. Тя въздъхна. Същите психопати, които тъй млад го бяха научили на удоволствията на плата. виното и опойващите билки, го бяха окоръжили да остави управлението на земите си изцяло на тях, докато пътува през враждебни води, потопеката на съмнителни съюзници. Лековерен и мързелив, той се бе хванал на въдицата, привлечен от поканите на калсидските си съюзници, обещаните екзотични опияти и още по-екзотичните плътски удоволствия, той беше отведен надалеч от трона си, като дете, прикоткано с бонбони и играчки. Най-верните му последователи винаги окоръжавали го да получава всичко, което иска, бяха постъпили така, за да го свалят от трона. Разтърси я внезапно прозрение. Тя не се интересуваше особено какво ще стане с Сатрапа или авторитета му в Джамаилия. Искаше единствено да запази властта му в Бингтаун, за да може да си я присвои. Това означаваше да разкрие кой в Бингтаун беше склонен да подпомогне свалянето му. Същите хора щяха да се опитат да премахнат и нея от длъжност. За един кратък момент и се прииска да бе учила повече за кълсит. Имаше писма в кабинета на калсицкия капитан, написани с джамаилски букви, но на калсицки. Беше разпознала имената на двама от висшите джамаилски благородници и отбелязани парични суми. Тогава беше почувствала, че държи в ръцете си наченките на заговор. За какво беше платено на калсиците? Или те бяха тези, които бяха платили, ако беше успяла да прочете тези писма, докато капитанът я бе държал като затворничка? Срамът прекъсна мисълта й мразеше какво и бяха причинили тези дни на затворничество и насилие. Бяха я променили необратимо, по начин, който тя презираше. Не можеше да забрави, че кълсицкият капитан беше притежавал контрол над живота и смъртта й. Не можеше да забрави, че сатрапът, този момчешки на вид, разглезен, егоистичен сатрап, беше имал властта да я постави в такова положение. Бе изменило завинаги представата и за самата нея беше я накарало да признае степента, в която мъжете имаха власт над нея. Е, сега тя имаше власт и докато я пазеше добре, щеше да е в безопасност. Никой мъж нямаше да може да наложи волята си върху нея, никога повече. Разполагаше със силата на високо поставената си позиция. Тя щеше да я предпази. Трябваше да я задържи на всяка цена. И все пак, за властта си имаше цена. Тя отново повдигна края на завесата и надникна навън. Дори тук, в Бингтаун, не беше защитена от опити за убийство. Знаеше го. Никога не излизаше без придружител. Не вечеряше сама и винаги се уверяваше, че най-напред се сервира на гостите й и после на нея. При това от същите гозби, от които щеше да опитва и тя. Ако успееха да я убият, поне нямаше да умре сама, но нямаше да го позволи, както нямаше да позволи да изтръгнат влиянието което така усилено се бе борила да си осигури. С такава власт идваха и опасности, но тя щеше да ги преодолее. Можеше да държи сатрапа изолиран и неспособен да комуникира. За негово собствено добро, разбира се. Позволи си лека усмивка. Искаше и се да не го бяха отвеждали толкова далеч. Ако беше в Бингтаун, щеше да се погрижи да получи опойващите билки и блага, които щяха да го държат лесно управляем можеше да намери начин да го отдели от Кеки, да го убеди, че щеше ще да постъпи мъдро, ако се покрие и я остави да движи нещата. Дискретно почукване на вратата прекъсна мислите й. Тя отново пусна завесата и се обърна към стаята. Влез. Слугинята имаше татуирано лице. Серила беше отвратена от татуировката, разпростряла се зеленеещо върху бузата на жената. Отказваше да я гледа повече от необходимото. Не би я задържала – но беше единствената прислужница, обучена в джамаилските порядки, която бе успяла да намери. Какво има? Попита, докато жената правеше реверанс. Търговката Вестрит желая да говори с вас, съветнички Серила. Посния да влезе, вяло отвърна Серила. Настроението й помръкна още повече. Знаеше, че е поступила правилно да държи жената наблизо, където можеше да я наблюдава. Дори Рот Каерн се беше съгласил с това, Серила беше толкова доволна от себе си, когато се бе сетила за тази хитрост. На тайна среща водачите на търговския съвет се бяха ужасили от искането ироника Вестрит да бъде заловена. Дори в такива времена като сегашните, те отказваха да прозрат мъдростта на една такава постъпка и мисълта за тази съпротива я е караше да скърца с зъби. Беше и показала границите на властта и над тях, но в замяна тя бе демонстрирала на съвета собствената си находчивост. Умело отправена молба, бе призовала търговката да бъде гост на Серила в имението на Рестарт. Привидно, Роника трябваше да помогне на Серила да прегледа всички документи на Рестарт, не само за да докаже невинността на Дават, но и своята собствена. След известно колебание, Роника се бе съгласила. Първоначално Серила беше доволна от себе си. След като Роника Вестрит живееше под покрива и задачата на род да я шпионира ставаше много по-проста скоро щеше да открие кой беше съучастник. Но си имаше цена за тази тактика. Да знае, че търговката е наблизо, беше като да имаш змия в леглото си. Да осъзнаваш опасността, не означаваше непременно, че си я обезвредил. В деня, в който Роника пристигна, Серила беше сигурна в победата си. Жената не донесе никакви вещи, освен вързопите, които тя и прислужницата й носеха. Слугинята й беше татуирана бивша рубиня, която се отнасяше с търговката, почти сякаш бяха равни. Жената Вестрит имаше малко дрехи и никакви бижута. Бе изглеждала толкова обикновена онази вечер, докато се хранеше в края на масата на Серила, че съветничката се бе почувствала тържествуващо. Това жалко създание не беше заплаха. Щеше да се превърне в символ на нейната щедрост. И в крайна сметка, жената щеше да се изпусне и да издаде приятелите си заговорници. Винаги, когато излизаше от къщата, Ротия следваше. Въпреки всичко, след като се бе нанесла в старата спалня на Дават, Роника не бе оставила на Серила нито ден покой. Беше като жужащо насекомо в ухото й. Точно когато Серила трябваше да насочи усилията си към укрепването на властта си, Роника я разсейваше на всяка крачка. Какво правеше относно разчистването на потъналите кораби в пристанището? Имаше ли някакви вести за помощ от Джамаилия? Беше ли изпратила птица до Калсит, за да възрази на тези военни действия? Беше ли опитала да спечели подкрепата на народа на трите кораба, за да обхождат улиците нощем? Вероятно, ако на бившите роби се предложеше работа с заплащане, те щяха да престанат да безнеят на плячкосващи групи. Защо Серила не бе подтикнала Бинтаунския съвет да се събере и отново да поеме контрол над града? Всеки ден Роника я притискаше с такива въпроси. В добавка, при всяка възможност и напомняше, че беше чужденка. В случаите, в които Серила пренебрегнаше другите и изисквания, Роника се връщаше с досадна упоритост, за да настоява, че Деват не бил предател и че Серила няма права на този имот. Изглежда, жената изобщо не я уважаваше, камо ли пък да й окаже очтивостта, полагаща и се като съветничка на Сатрапа. Това я глождеше още повече, тъй като Серила не беше сигурна в позицията си, за да се позове на властта си и да притисне търговката твърде често се поддаваше на заяждането й. Първо, да погребе Дават, после да отстъпи част от овощната градина на племенницата на предателя. Повече нямаше да й се дава. Това само я окоръжаваше. Роти беше докладвал как прекарва сутрините си. Въпреки опасностите по улиците, Роника, Вестрит и прислужницата излизаха всеки ден, за да обикалят пеша по домовете на търговците в опит да ги убедят да се съберат. Род бе докладвал, че често я отпращат и се отнасят с нея безцеремонно, но тя беше настоятелна. Като дъжд върху камък, помисли си, Серила бе омаломощила най-силното сърце. Тази вечер щеше да спечели най-големия си триумф. Съветът щеше да заседава. Ако търговците се вслушаха в Роника и решаха, че Деват никога не е допускал грешка, това силно щеше да накърни властта на Серила. Ако съветът решеше, че племенницата му трябва да наследи имота, щеше да й се наложи да се изнесе от имението и да помоли за гостоприемството на друг търговец. Щеше да изгуби уединението и независимостта си не можеше да позволи това да се случи. Серила се бе противопоставила на събирането на съвета внимателно, но твърдо, като им съобщи, че е твърде рано, че не е безопасно за търговците да се събират на едно място, където можеха да ги нападнат ала те вече не я слушаха. Серила се нуждаеше единствено от време. Време, за да затвърди връзките си, да узнае кой можеше да бъде убеден с ласкателство и кой с предложения за титли и земя. Времето можеше да изпрати още някоя птица с вести от Джамаилия. Един търговец и беше донесъл писмо от свой съдружник в Джамаилия. Слуховете за смъртта на Сатрапа бяха достигнали града и бунтовете бяха неизбежни можеше ли сатрапът да изпрати официално послание с собствения си почерк, за да обезвреди опасния слух? Бе изпратила птица с отговор, в който уверяваше, че слухът е грешен и с запитването кой бе получил съобщението за смъртта на сатрапа и от кого. Съмняваше се, че ще получи отговор. Какво друго можеше да направи, ако имаше само още ден, още седмица? Още малко време и беше убедена, че щеше да овладее съвета. Тогава, с помощта на превъзхождащото си образование, опит в политиката и познанието си относно дипломацията можеше да ги поведе към мир. Щеше да ги накара да прозрат какви компромиси трябва да приемат. Можеше да обедини всички хора в Бинтаун и от тази позиция да преговаря с кълсиците. Това щеше да утвърди пред всички властта и в Бинтаун. Нуждаеше се единствено от време, а Роника и го отнемаше. Роника Вестрит нахлу в стаята. Носеше счетоводна книга под мишница добро утро, бодро поздрави жената. Изпроводи с поглед излизащата прислужница. Няма ли да е много по-лесно да съобщавам за присъствието си сама, вместо да търся прислужницата, за да почука на врата и да обяви името ми? Ще е по-лесно, но не и по-уместно. Студено отбеляза Серила. Вече си в Бинтаун, с невъзмутим глас отвърна Роника. Тук не вярваме в губенето на време, само за да впечатлим другите. Говореше, сякаш обучаваше непокорна дъщеря в обноски. Без да поиска разрешение, отиде до бюрото и отвори книгата, която бе донесла. Мисля, че намерих нещо, което може да те заинтригува. Серила отиде до огъня. Съмнявам се, измърмори кисело. Роника се стараеше твърде много да открие доказателство. Постоянните и тактики да подведе Серила бяха досадни и караха собствената измама да изтънява. Толкова бързо ли се изморяваш да си играеш на сатрап? студено попита Роника. Или смяташ, че така трябва да се държи един владетел. Серила се почувства като зашлевена. Как смееш? Започна тя, след което очите й се разшириха още повече. Откъде взе този шал? Попита настоятелно. Серила знаеше, че го е виждала в спалнята на Дават, преметнат на облегалката на един стол. Колко само от страна на жената да си позволи да го вземе. За момент очите на Роника се разшириха, и потъмняха сякаш сарила и бе причинила болка. После лицето й омекна. Тя се протегна, за да погали мекия плат, надиплен през рамото й. Аз го направих, тихо каза тя. Преди години, когато Дорил беше бременна с първото си дете, отсветих вълната и я изплетох сама, като специален подарък от една млада съпруга за друга. Знаех, че й харесва, но беше затрогващо да разбера, че от всичките й неща, Дават е запазил именно това, за да я помни. Тя беше моя приятелка. Не ми е необходимо разрешението ти, за да заема нещата й. Ти си крадлата и нежеланата тук, не аз. Серила се беше вторачила в нея, неспособна да продума от ярост. Хрумна и дребнава отмъщение. Нямаше да погледне нищожното доказателство на жената. Нямаше да й направи това удоволствие. Стисна зъби и обърна гръб. Огънят гаснеше за това бе почувствала внезапен студ. Нито един свестен прислужник ли нямаше в Бинтаун. Серила вдигна я е досан уражена и се опита да събуди въглените и цепениците обратно за живот. Ще погледнеш ли книгата с мен или не? Настоя Роника. Тя стоеше и сочеше към някакво вписване, сякаш беше от голямо значение. Серила позволи на гнева си да кипне. Какво те кара да мислиш, че имам време за това? да не мислиш, че нямам нищо по-добро за правене от това, да напрягам очите си над тънкия почерк на един мъртвец. Отвори си очите, стара жено. И виж какво заплашва цял Бингтаун, вместо постоянно да мислиш за личните си фикс идеи. Градът ти умира, а хората ти нямат смелостта да се борят със смъртта му. Банди от роби продължават да плечкосват и грабят, въпреки заповедите ми. Наредих да бъдат заловени и принудени да служат в армия, която да защити града, но нищо не беше направено. Пътищата са блокирани с отломки, но никой не си е мръднал пръста, за да ги разчисти. Търговската дейност е преустановена и хората се гушат зад вратите на домовете си, като зайци. Тя шибна една цепеница с ръжена и нагоре по комина полетяха искри. Роника прекоси стаята и коленичи до камината. Дай ми това, извика тя с отвращение. Серила презрително захвърли ръжена до нея. Бинтаунската търговка пренебрегна обидата. Вдигна го и започна да ръчка краищата на полуизгорелите цепеници обратно към центъра на огъня. Гледаш на Бинтаун от грешната страна. Първо трябва да задържим пристанището. Що се отнася до грабенето и размириците, обвинявам теб и останалите търговци. Седят си като голямо ято птици, половината чакащи да им кажеш какво да правят, а другата половина чакащи някой друг да го направи ти предизвика разцепление помежду ни. Ако не беше обявила, че говориш от името на Сатрапа, Бингтаунският съвет щеше да е поел контрол както винаги. Сега някои от търговците твърдят, че трябва да слушат теб. Други казват, че първо трябва да се погрижат за себе си, а трети, мъдро, както ми се струва, казват, че просто трябва да съберем всички единомислещи хора в града и да започнем да оправяме нещата какво значение има сега дали сме стари търговци, нови търговци, хора от трите кораба или просто иммигранти. Градът ни е в хаос, бизнесът ни е съсипан, кълсиците откъсват всеки, който излезе от залива, докато се разправяме помежду си. Тя се залюля, стъпи обратно на петите си и погледна с задоволство разгарящия се огън. Може би тази вечер най-накрая ще се задвижим по някои от тези проблеми в съзнанието на Серила се заформи ужасно подозрение. Жената възнамеряваше да открадне плановете й и да ги представи за свои. Шпионираш ли ме? Настоя тя. Откъде знаеш толкова много какво се говори из града? Роника и сумтя с презрение. Изправи се бавно на крака и коленете й изпукаха. Имам си очи и уши. Освен това, този град е моят град и го познавам по-добре, отколкото ти някога ще го познаваш докато вдигаше студения ръжен в ръката си, Роника наблюдаваше очите на съветничката. Ето го отново, този проблясък на страх по лицето на жената. Изведнъж тя разбра, че правилният подбор от думи и заплахи можеше да принизи тази жена до подсмърчащо дете, който я е беше пречупил, го бе направил напълно. Тя беше куха обвивка от власт, прикриваща бездна от страх. Понякога търговката изпитваше съжаление към нея. Беше твърде лесно да я тормози. Въпреки това, когато я обземеха подобни мисли, тя вкоравяваше сърцето си. Страхът на Серила я правеше опасна. Виждаше всеки като заплаха. Съветничката предпочиташе да нападне първа и да сгреши, вместо да допусне някой да удари пръв. Смъртта на Дават го доказваше. Тази жена си бе приписала власт над Бингтаун, която, според Роника, никой, дори сатрапа, не притежаваше. И по-лошо Опитите й да използва правомощията, за които претендираше, разкъсваха каквото бе останало от способностите на Бингтаун да се самоуправлява. Роника щеше да използва всички ходове, които можеше, за да се опита да върне Бингтаун към мира и самоуправлението. Само ако се възцареше мир, тя щеше да може да възстанови семейството си или поне да открие дали някой от тях е оцелял. Затова тя изимитира надменния жест на жената и захвърли ръжена върху каменното огнище. Той се приземи с издранчаване и се търкуна. Роника забеляза как съветничката трепна. Сега вече огънят се разгаряше добре. Тя му обърна гръб, изкръстила ръце, застана лице в лице с серила. Хората клюкарстват и ако някой иска да знае какво се случва наистина, ги слуша. Дори прислужниците, стига да се отнасят към тях като с човешки същества, могат да бъдат източник на информация. Така разбрах, че делегация от нови търговци, оглавена от Минксли, е правила опити за мирни преговори с теб. Именно за това е толкова важно да погледнеш какво открих в записите на Дават, за да се отнесеш предпазливо с Минксли. Бузите на Серила силно порозовяха. Така значи, канете в дома си от съжаление към теб, а ти се възползваш от възможността, за да ме шпионираш. Роника въздъхна. Нищо от това, което казах, ли не чу, не съм получила тази информация, като съм те шпионирала. Така се без добила с друга информация, но нямаше смисъл да и го разкрива сега. Нито се нуждае от съжалението ти, приема настоящото си положение. Променяло се и преди, и ще се промени отново. Нямам нужда ти да го променеш. Тя и сум, тя леко развеселено. Животът не е състезание да върнем минало положение. Нито трябва да бързаме, за да достигнем бъдещето. Това, което прави живота интересен, е да видиш как нещата се променят. Разбирам, презрително изкоментира Серила, да видиш как нещата се променят. Това е значи издръжливият бингтаунски дух, който съм чувала да се изтъква толкова много. Пасивно търпение да видиш какво ще ти причини животът. Колко вдъхновяващо. Значи не проявяваш интерес бингтаун да се възстанови до онова, което беше. Не проявявам интерес към невъзможни цели. Възрази Роника ако се съсредоточим върху това да го върнем такъв, какъвто е бил, сме обречени на провал. Трябва да вървим напред, да създадем нов Бингтаун. Никога няма да е същият, какъвто е бил. Търговците никога повече няма да разполагат с толкова власт, колкото преди. Но още можем да продължим напред. Това е предизвикателството, съветнички. Да приемеш случилото се и да се получиш от него, вместо да се оставиш то да те плени. Нищо не е толкова разрушително, колкото съжалението, особено самосъжалението. Никое преживяване в живота не е толкова ужасно, че човек да не може да се съвземе. Серила й отправи толкова особен поглед, че Роника я полазиха тръпки. Като че ли за момент от очите й я гледаше мъртва жена. Съветничката проговори с безчувствен глас. Не познаваш света толкова добре, колкото си мислиш, търговке. Ако беше изтърпяла онова, което ми се наложи на мен, щеше да знаеш, че има случки, които са непреодолими. Някои преживявания те променят завинаги, отвъд всякакво малко, жизнерадостно желание да ги игнорираш. Роника срещна погледа и открито. Това е вярно само ако си установила, че е така. Тази ужасна случка, каквато и да е била, е минала и заминала. Ако се вкопчиш в нея и й позволиш да ти въздейства, ще си обречена да я изживяваш вечно. Даваш и сила над себе си загърби и сама създай бъдещето си такова, каквото ти искаш да бъде, независимо от случилото се. Тогава ще си поела контрола над него. Звучи по-лесно, отколкото е сопна се серила. Не можеш да си представиш колко ужасяващо невежа звучиш с този твой момичешки оптимизъм. Мисля, че се наслушах на достатъчно провинциално философстване за един ден. Напусни. Момичешкият ми оптимизъм е бинтаунският дух, който си чувала да се изтъква толкова много сопна и се в отговор Роника. Не успяваш да прозреш, че вярата ни в способността да победим собственото си минало е нещото, което ни е позволило да оцелеем тук. Именно това трябва да откриеш в себе си, съветничке, ако се надяваш да бъдеш една от нас. Сега, ще погледнеш ли записите или не? Роника почти успя да види как жената се наежи. Искаше и се да може да подходи към нея като към приятел и съюзник, но съветничката, изглежда, възприемаше всяка жена като съперничка или шпионин. Затова стоеше изправена и хладнокръвна, докато чакаше реакцията на Серила. Наблюдаваше я с търговски поглед и видя как очите на жената се отместиха към отворената на масата книга и обратно към Роника. Искаше да знае какво пише там, но не искаше да изглежда сякаш отстъпва. Роника й даде още малко време, а съветничката продължаваше да мълчи и тя реши да рискува всичко. Много добре, виждам, че не си заинтересована. Мислех, че ще искаш да видиш какво открих, преди да го отнеса пред Бингтаунския съвет. Ако ти няма да ме чуеш, сигурна съм, че те ще го направят. С решителна походка тя прекоси стаята до книгата на масата. Затвори я е и пъхна тежкия том под мишница. Не бързаше да напусне стаята с надеждата, че Серила ще я повика обратно. Тръгна бавно надолу по коридора, все още надявайки се – но чу единствено здравото затваряне на вратата на кабинета. Нямаше смисъл. Свъздишка започна да изкачва стълбите към спалнята на Дават. При звука от почукване на входната врата, тя се спря и бързо застана до парапета на стълбището, като тихо погледна към входа долу. Прислужницата отвори вратата и подхвана подходящо приветствие, но младият търговец я е избута в страни. Нося новини за съветничка Сарила. Къде е тя? Настоя Рот Каерн ще я уведомя, че сте, поде прислужницата, но Рот нетърпеливо поклати глава. Спешно е, пристигна почтенски гълъб от дъждовните земи. В кабинета ли е? Знам пътя. Без да остави възможност на жената да отговори, той мина покрай нея. Бутушите му кънтяха по плочките, а плаща му се развяваше по диремо, докато крачеше арогантно по коридора. Прислужницата за припка по петите му, протестите й останаха пренебрегнати. Роника го изпроводи с поглед и се зачуди дали има коража да слезе долу и да подслушва. Как смееш да нахълтваш така? каза Серила, докато се изправеше, след като отново бе ръчкала огъня. Изляй последната капка от гнева и раздразнението си към търговката. После срещна изкрите в очите на Род Каерн и напреднамерено отстъпи назад към огнището. Извинете, съветнички! колко глупаво от моя страна да си помисля, че новини от дъждовните земи ще заслужават незабавното ви внимание. Между палеца и показалеца си държеше малък месингов цилиндър от типа, който носеха пощенските птици. Докато го наблюдаваше, той реши да се поклони с Разбира се, ще изчакам удобен за вас момент. Обърна се към вратата, където прислужницата все още зяпаше и шпионираше. Затвори вратата. Сопна и се серила. Сърцето й бумтеше в гърдите. Пазителите на Сатрапа бяха взели само пет почтенски птици от галабарника на Дават в нощта, когато го бе изпратила в дъждовните земи. Нямаше да ги използват без причина. Това беше първото получено известие, откакто бе чула, че Сатрапът е пристигнал и хората от дъждовните земи се бяха съгласили да го задържат, за да го пазят. Беше усетила двойственото им отношение спрямо искането й. Да не би Сатрапът да беше успял да ги разколебае към своята гледна точка, да не би това да носеше обвинението и в измяна? Какво имаше в цилиндъра и кой друг го беше чел? Опита се да изглади изражението си, но жестокото доволство, изписано по лицето на високия мъж, я караше да се страхува от най-лошото. По-добре най-напред да успокои на стръхналата му кожа. Напомняше и на свирепо куче пазач, за което бе също толкова вероятно да се обърне срещу господаря си, колкото и да го предпази. Искаше и се да няма такава нужда от него. Прав си, разбира се, търговец Окаерн. Подобни вести наистина трябва да се доставят незабавно. Истината е, че тази сутрин бях затрупана с битови въпроси. Слуга след слуга прекъсваше работата ми. Моля те, влез. Стопли се. Тя дори стигна до там, че да го удостои с грациозно накланяне на главата си, макар че, разбира се, рангът и бе много по-висок от неговия. Род се поклони отново дълбоко и, както подозираше, саркастично разбира се, съветнички. Разбирам колко досадно може да е това, особено когато подобни важни въпроси тежат на деликатните ти рамене. Там беше, нотка в гласа му, подбрана дума. Съобщението. Подкани го тя. Той се приближи и отново се поклони, докато й подаваше цилиндъра. Восъкът, в който беше потопен, изглеждаше незасегнат. Но нищо не му пречеше да прочете посланието, след което да натопи контейнера отново. Нямаше нужда да се притеснява. Премахна восъка от цилиндъра, отвинти го и внимателно измъкна малкото руло, пергамент с пръстите си. Със спокойствие, което не изпитваше, седна зад бюрото си и се наведе по-близо до лампата, като междувременно развиваше съобщението. Думите бяха кратки, а сред тази им краткост имаше мъка. Беше станало голямо земетресение. Сатрапът и съветничката бяха изгубени, вероятно убити при срутването. Прочете го отново и отново, желанието някъде там да има още информация. Имаше ли някаква надежда да е оцелял? Какво значеше смъртта на Сатрапа за нейните амбиции? На всичкото отгоре се чудеше дали съобщението не е някаква заблуда, поради причини, твърде заплетени, за да ги разнищи. Тя се взираше в гъмжилото от букви. и, спи и това. Изглеждаш, сякаш имаш нужда. Бренди в малка чаша. Дори не беше забелязала кога Рот е взел бутилката. И е налял, но прие с благодарност. Сръбна малко и почувства как топлината я е уравновесява. Рот взе дребното послание и го зачете, а тя не го спря. Без да го поглежда, успя да попита: Другите ще разберат ли за това? Рот седна нахално на ръба на бюрото. В града има много търговци, които поддържат близки отношения с дъждовните си роднини. Има и други птици с същите новини. Можеш да си сигурна трябваше да погледне нагоре към усмивката му. Какво да правя? Чу се да пита и се презря. С този единствен въпрос се бе поставила напълно в негова власт. Нищо, отвърнай. Все още нищо. Роника отвори вратата на Давадовата спалня. Чехлите й бяха все още подгизнали. Дебелата врата на кабинета бе приглушила разговора на съветничката твърде добре, а разходката й през градината се бе оказала безплодна – Прозорците на кабинета също бяха плътно затворени. Роника огледа стаята на Дават с въздишка, купнееше за собствения си дом. Вероятно тук беше в по-голяма безопасност и знаеше, че е по-близо до работата, която трябваше да свърши, но и липсваше домът и, независимо колко преобърнат с главата надолу беше. Все още се чувстваше като нарушител тук. Откри Рейч да търка пода, очевидно решена да изтрие всякаква следа от Дават в стаята. Роника тихо затвори вратата след себе си. Знам, че мразиш да си тук, в дома на Дават, сред неговите вещи. Нали знаеш, че не е нужно да оставаш? Нежно каза тя. Способна съм да се грижа сама за себе си. Нищо не ми дължиш. Можеш да тръгнеш по своя път, Рейч, без да се боиш, че ще те заловят като избягала рубиня. Добре дошла си да продължиш да устройваш дома си с мен, разбира се. Или ако желаеш, мога да ти дам писмо и насоки можеш да отидеш до Ингълби и да живееш във фермата. Сигурна съм, че старата ми дойка ще те приеме и вероятно ще се радва на компанията ти. Рейч пусна парцала в кофата и сковано се изправи на крака. Няма да изоставя единствения човек в Бинтаун, който беше добър с мен, уведомия тя. Вероятно можеш да се грижиш за себе си, но все още се нуждаеш от мен. Въобще не ме интересува паметта на Дева Рестарт. Какво значение има дали е предател, след като знам, че беше убиец? Но няма да позволя да бъдеш оклеветена само заради познанството си с него. Освен това, имам още новини за теб. Благодаря ти, сковано каза Роника. Дават беше бил дългогодишен семейен приятел, но тя винаги бе признавала, че може да бъде и безмилостен. При все това, колко още вина, трябваше да поеме за смъртта на детето на Рейч. Вярно, че парите на Дават ги бяха купили и че той беше наполовина собственик на робския кораб. Но той не бе присъствал, когато момчето бе умряло в трюма на кораба, надвито от жегата, лошата вода и малкото храна. Въпреки това, той печелеше от търговията с роби, така че може би справо трябваше да го вини. Душата й се загърчи вътре в нея. Какво тогава да се каже за вивачия и робите, които бяха неин товар? Можеше да хвърли цялата вина върху зеци корабът беше под контрола на Кефрия, а дъщеря и бе позволила на съпруга си Кайл да прави каквото поиска с него. Но колко твърдо се бе противопоставила Роника, беше се изказала против, но вероятно ако беше била по-непреклонна. «Желаеш ли да чуеш новините ми?» – попита я Рейч. Роника стреснато се съвзе от отнесеното си състояние. Разбира се, отиде до камината и провери котлето върху решетката. «Да направя ли чай?» Почти е свършил, предупреди я Рейч. Роника вдигна рамене. Като свърши, свърши. Няма смисъл да го разваляме, от страх, че ще трябва да караме без него. Откри малката котийка с чай и тръсна малко в чайника. Двете се хранеха на масата на Серила, но в покоите им Роника предпочиташе малката независимост на собствения си чайник. Рейч нехайно бе задигнала чашки, чинийки и други малки удобства от кухнята на дават бившата Рубиня ги сложи на малката маса, докато говореше. Ходих насам на там тази сутрин. Минах покрай кейовете дискретно, разбира се, но там не се случва почти нищо. Малките кораби, които влизат, разтоварват и товарят бързо, като през цялото време около им стоят въоръжени мъже. Бих казала, че имаше един нов търговец, вероятно е съвместна дейност на няколко семейства. Товарът изглеждаше предимно от хранително естество. Други два кораба ми приличаха на собственост на стари търговци, но не се приближих достатъчно, за да съм сигурна. Живият кораб Офелия беше в пристанището, но на котва не привързан. На палубите имаше въоръжени мъже. Напуснах пристанището и направих както ти предложи. Слязох на плажа, където рибарите събират улова си. Там беше по-оживено, макар лодките да не бяха толкова много, колкото преди имаше пет или шест малки, издърпани на пясъка, а хората разпределяха улова и прибираха мрежите си. Предложих да работя за част от рибата, но те се държаха хладно. Не грубо, забележи, но резервирано, сякаш можех да им навлека проблеми или сякаш съм крадец. Тези, с които разговарях, не спряха да надничат за трамото ми, като че ги разсейвах от някой друг, някой, който им мисли злото. След известно време обаче, след като разбраха, че очевидно съм сама, някои от тях ме съжалиха. Дадоха ми две малки писии и поговориха за кратко с мен. Кой ти даде писиите? Жена на име Еке. Баща й каза да ми ги даде и когато един от другите мъже понечи да възрази, той каза, хората трябва да ядат, анч, щедрият мъж, се казваше Келтър. Широкоплещест, с гърди и корем като голям варел, с червена брада и червено окосмение по ръцете, но малко по темето. Келтър. Роника се зарови в спомените си. Спарс Келтър. Някой нарече ли го Спарс? Рейч Кимна. Но реших, че е по-скоро закачка, отколкото име. Роника се намръщи. Котлето вреше, парата се издигаше високо над чучура. Повдигна го от решетката и сипа вода в чайника. Спарс Келтър. Чувала съм някъде това име, но не мога да кажа нищо повече за него от онова, което видях, той е мъжът, който ни трябва. Разбира се, не говорих с него по този въпрос. Мисля, че трябва да подходим полека и внимателно. Но ако търсиш мъж, който може да говори с и от името на семействата от трите кораба, мисля, че той е човекът. Добре, Роника позволи на задоволството да прозвучи в гласа й. Бингтаунският съвет се събира тази вечер. Смятам да изложа каквато информация имам и да подканя всички отново да се обединим с останалата част от града. Не знам колко успешно ще бъде всичко, ако въобще постигна някакъв успех. Толкова обесърчаващо е колко малко са направили нещо за себе си. Но ще се опитам. Тишината се разгърна за известно време. Роника отпи от чая си. Значи, ако не те послушат, тогава ще се откажеш ли? попита Рейч. Не мога, простичко отвърна Роника. После изпусна кратък, горчив смях. Ако се откажа, няма да имам какво друго да правя. Рейч, това е единственият начин, по който мога да помогна на семейството си. Ако мога да съм штръклицата, която да захапе Бингтаун и да го подтикне към действие, тогава може би ще бъде безопасно за Кефрия и децата да се върнат. Най-малкото ще имам възможността да им изпратят съобщение или да получа вести от тях. В настоящото положение, с поредичните свади в града, и неверието между съседите ми, да не говорим, че ме смятат за предател, семейството ми не може да се върне. И ако по някакво чудо Алтея и Брашан успеят да върнат вивачия от дома, то трябва да имат дом, в който да се върнат. Чувствам се като жунглер, рейч, с всички палки и сипващи се отгоре ми. Трябва да хвана колкото се може повече и да се опитам отново да ги завъртя. Ако не мога, тогава не съм нищо повече от една старица, която просто преживява, докато дните й не свършат. Това е единствената ми надежда да си върна живота. Тя остави чашката си, която леко се чукна в чинийката. Погледни ме, продължи тихо. Нямам дори чаена чашка, която да нарека своя. Семейството ми, мъртво или толкова далеч, че не знам нищо за тях. Всичко, което приемах за даденост, беше изтръгнато от ръцете ми. Нищо в живота ми не е такова, каквото очаквах. Хората не трябва да живеят така, Думите на Роника заглъхнаха, щом срещна погледа на Рейч. Внезапно си спомни с кого говореше. Следващите й думи се изплъзнаха от устата й, без да мисли. Съпругът ти е бил продаден преди теб, изпратен в кълсит. Мислила ли си някога да го потърсиш? Рейч обгърна чашката си с двете си ръце и сведе поглед към нея. Миглите й се навлажниха, но сълзите не преляха от очите й. За един продължителен момент Роника се загледа в правия – блед път разделящ тъмната и коса. Съжалявам, поде тя. Не. Гласът на Рейч беше тих, но твърд. Не. Никога няма да го потърся. Обичам да си представям, че е попаднал на добър господар, който се отнася добре с него заради уменията му с перото. Мога да се надявам, че вярва, че синът му и аз сме още живи и сме добре. Но ако отида в кълсит с този знак върху лицето си, бързо ще ме заловят като избягала рубиня. Отново ще стана вещ. Дори да не стане така, дори да го намеря жив, тогава ще трябва да му обясня как синът ни умря. Как синът ни умря, а аз съм още жива. Как да му обясня това, както и да си го представям, никога не свършва добре. Проследи мисълта ми до край, Роника. Винаги приключва с горчивина. Не, колкото и горчив да е животът сега. Пак е най-добрият край, на който мога да се надявам. Съжалявам, Сковано повтори Роника: Ако все още разполагаше с пари, ако имаше кораб, можеше да изпрати някого до Калсит, да открие съпруга на Рейч, да го откупи и да го върне тук. После? После и двамата можеха да живеят с мисълта за мъртвия си син, но можеха да имат други деца. Роника знаеше това. Тя и Ефран бяха загубили всичките си синове по време на заразата, но след това се беше родила Отея. Не каза нищо на Рейч, но отправи обещание към себе си и към са. Ако положението й се подобреше, щеше да направи всичко по силите си, за да обърне нещата и за Рейч. Това беше най-малкото, което можеше да направи, след като жената я бе подкрепела толкова дълго. Първо обаче трябваше да подобри собственото си положение. Беше време да спре да позволява на други хора да вършат нейната опасна работа. Нямах напредък с Серила, внезапно каза на Рейч. Време е да използвам каквото знам и да се позова на него, независимо какво реши съветът тази вечер. Ако въобще решат нещо, утре много рано ще дойда с теб на рибарския плаж. Ще трябва да ги хванем, преди да тръгнат на сутрешния си риболов. Лично ще говоря с пар скелтер и ще го помоля да говори с останалите семейства от трите кораба. Ще им кажа, че е време не само да има мир в Бингтаун, а и че Бингтаун трябва да заяви, че се управляваме сами. Но ще са необходими всички, не само старите търговци, иммигрантите от трите кораба, дори тези нови търговци, които могат да бъдат убедени да живеят по старите ни обичаи. Никакво робство. Всички трябва да са част от този нов Бингтаун, който ще съградим. Роника спря за малко и се замисли. «Ще ми се да познавах един нов търговец, който да заслужава доверие», промърмори тя на себе си. «Всички», тихо каза Рейч. «Всички нови търговци», объркано я е попита Роника каза, че всички трябва да са част от този нов Бинтаун. И въпреки това, изключваш една група. Роника разсъди. Предполагам, че като казвам трите кораба, имам предвид всички хора, дошли да се установят тук, след като бингтаунските търговци са основали Бинтаун. Всички хора, които са дошли и са приели нашия начин на живот като свой. Помисли отново, Роника, наистина ли не ни виждаш, въпреки че сме тук? Роника затвори очи за момент след това ги отвори и открито срещна погледа на Рейч. Срамувам се от себе си. Права си. Познаваш ли някого, който може да говори от името на робите? Рейч я изгледа безизразно. Не ни наричай роби. Нарекоха ни така, за да ни направят нещо, което не сме. Помежду си се наричаме татуираните. Това показва, че те са ни маркирали, а не, че могат да притежават душите ни. Имате ли водач? Не точно. Когато Янтер беше в Бингтаун, ни показа как да си помогнем. Каза във всяко домакинство да намерим по един, който да разполага с информацията. Ако някой открие нещо полезно, нещо, което може да помогне на който и да е желаещ да избяга или да има малко време за себе си, като например врата с чупена ключалка или къде господарят държи пари, лесни за отмъкване, е. Тази информация се предава на притежателя на информация. Тогава се намесва друг, който пазарува или пере, или прави нещо, което да го води в града и да го поставя в контакт с татуирани от други домакинства. Той предава информацията от информатора на другите къщи и носи други новини за споделяне. По този начин, един татуиран е способен да използва знанието, че някой господар е изпратил цял вагон с жито, за да извести роднини или приятели, работещи в тази ферма. Или да открадне пари от господаря си и да се скрие във вагон с сено, принадлежащ на друг, за да избяга. Янтер ни окоражи да нямаме един водач, на който да разчитаме, а много като възлите на рибарска мрежа. Един водач може да бъде хванат и измъчван и да предаде всички ни. Но докато водачеството е разделено, ние сме като мрежа. Дори да я разрежеш на две. Всяка половина ще има още много възли. Янтер е направила всичко това. Янтер, майсторката на огърлици, осъмни се Роника. Рейч кимна и тя настоя. Защо? Рейч свира мене. Някои казаха, че някога самата тя е била Рубиня, въпреки липсата на татуировка. Носи хълка на свободата на едното си ухо. Знаеш ли? Обицата, с която калситските освободени роби трябва да се здобият и да носят, за да докажат, че свободата им е била дадена. Веднъж я попитах дали е купила свободата си или е принадлежала на майка й. Дълго време мълча, а после каза, че била подарък от истинската й любов. Попитах я защо ни помага, а тя каза само, че трябва да го направи. Че поради нейни си причини, това е важно за нея. Веднъж един мъж много и се разгневи. Каза, че за нея било лесно да си играе да поема рискове и да подклажда бунт. Каза, че може да ни вкара в голяма опасност и после да си тръгне. Татуировката й можело да е изтъркана. Нашите не можеха. Янтер срещна погледа му и каза, че да, това е вярно. Затова той настоя тя да ни каже, защо правеше тези неща, преди да й се довери. Беше толкова странно. Тя седна на петите си, много спокойна и тиха за момент. После се засмяна глас и каза, аз съм пророчица. Бях изпратена, за да спася света. Рейч се усмихна на себе си. Настъпи тишина, докато Роника я наблюдаваше смаяно. След малко Рейч наклони глава и разсъди. Това накара много от нас да се засмеят. Бяхме се събрали край един от фонтаните за миене, търкащи пране, което не беше наше. Ти ме беше изпратила в града, за да купя нещо, и аз се бях спряла там, за да си поговоря. Беше ясен, слънчев ден, и с думите си Янтър ни накара да си помислим, че действително можем отново да поемем живота си в свои ръце всички мислеха, че приказките и за спасяването на света са само шега, но начинът по който се смееше. Винаги смятах, че се смее, защото знаеше, че е безопасно да ни каже истината, тъй като никой от нас не би и повярвал. Роника отиде пеша на събранието. Не бе и очаквала съветничка Серила да й осигури превоз. Напусна къщата на Дават, рано не само заради вървенето, а и за да е една от първите пристигнали. Надяваше се да говори с определени търговци – докато те пристигаха, и да изслуша как трябва да постъпи съвета според тях. Разходката не беше лесна, нито безопасна. Рейч бе искала да я придружи, но Роника настоя да остане. Нямаше смисъл и двете да се излагат на риск. Бившата Рубиня нямаше да бъде приета на заседанието на Бингтаунския съвет на търговците, а Роника нямаше да я помоли да я чака отвън, сред спускащия се мрак. Тя самата се надяваше да измоли някого да я закара след края на срещата. Хладните есенни ветрове дърпаха дрехите й и докато вървеше, за обикалящата обстановка късаше сърцето й. Пътят й не я водеше към града, тъй като търговската зала бе построена на нисък хълм, гледащ над Бингтаун. Мина покрай край имотите на много от търговците. Отворените порти и широките пътища за каретите към именията сега бяха блокирани и често мъже с оръжия, Пазеха вече затворените порти. Ничий дом не беше застрахован от скитнически банди на и мародери. Стражите я наблюдаваха недружелюбно, докато минаваше покрай тях. Никой не я поздрави и дори не кимна към нея. Пристигна първа на заседанието. Самата търговска зала беше пострадала също толкова лошо, като града. Тази стара сграда не беше просто постройка, където се срещаха търговците. Беше сърцето на тяхното единство символ на това, което бяха. Каменните и стени не можеха да изгорят, но някой беше запалил покрива. Роника постоя известно време, загледана в него с тревога. Сетне не се стегна за онова, което можеше да открие вътре и се заискачва по стълбите. Вратите бяха счупени и заеха отворени. Тя надникна внимателно през тях. Само един ъгъл от покрива беше изгорял, но миризмата на дим се смесваше с влагата и смъртта изпълваше цялата зала. Славата светлина на късния следобед навлизаше през нарушената повърхност на покрива, за да озари празното помещение. Роника мина през щупената врата и продължи предпазливо. Вътре беше студено. Разпадналите се декорации от летния бал все още висяха по стените и се поклащаха на проникващия вятър. Гирляндите бяха сведени до голи клони по арките на вратите и гниещи по пода листа. Маси, столове, и вдигнатият подиум все още стояха. На някои маси дори имаше разпилени чинии, макар че повечето бяха задигнати. Увехнали букети гниеха до щупени вази. Роника се огледа наоколо с нарастваща тревога. Къде бяха назначените да подготвят залата за събранията? Какво се бе е случило с търговците, които трябваше да я поддържат? Всички ли бяха изоставили отговорностите си, с изключение единствено на грижата за собственото си благополучие? За известно време тя просто чакаше в хладната, притъмняла зала. После хаоса и безредието започнаха да въздействат на спокойствието й. На младини тя и Ефран бяха изкарали един период като поддържащи залата. Почти всяка млада търговска двойка го правеше. С странен будеж в сърцето си спомни, че Деват и дорил бяха служили заедно с тях. Идваха рано за заседанията на съвета, за да напълнят лампите и да накладат огъня и оставаха след края му, за да забършат дървените пейки с намаслени парцали и да измият пода. Лека, приятна работа, извършвана в компанията на друга млада двойка търговци. Припомнянето на тези дни беше като намирането на пробен камък за сърцето й. Откри метлите, свещите и масло за лампите там, където винаги бяха стояли. Фактът, че килерът не беше разграбен, я поразведри. Това означаваше, че другите неща, бяха отмъкнати от роби или нови търговци, тъй като всяка фамилия на търговците знаеше къде да търси. Не можеше да възстанови цялата зала, но можеше да започне да я оправя. Първо и трябваше светлина. Покатери се на един стол, за да напълни и запали стенните фенери. Пламъците им мъждукаха на лекия вятър и осветяваха по-ясно листата и пръста, които бяха паднали вътре заедно с парчетата въглен покрив. Събра разпилените съдове в ваничка за миене и я остави настрани. Свали влажните знамена и обрулените гирлянди от стените и ги струпа в един ъгъл. Метлата, която избра, приличаше на жалко оръжие срещу отрупания пот на залата, но тя усърдно я вкара в действие. Изведнъж реши, че да се съсредоточи върху физическа задача е приятно. Поне за този кратък период можеше да види резултатите от усилията и волята си. Хвана се, че си таника старата песен за метлата, докато ритмично метеше буклуците от пода. Почти чуваше сладкия алтов глас, надорил живо да припява повтарящия се рефрен. Стърженето на метлата й заглуши тътрещите се стъпки. Осъзна присъствието на други чак, след като други две жени се присъединиха към нея също с метли. Тя стреснато прекъсна метенето си и се огледа. Група търговци се бяха скупчили на входа. Някои гледаха Роника с празен поглед и отпуснати рамене, но други подминаваха тези, които само гледаха. Двама мъже влязоха, носещи наръч дърва за огън. Група младежи се обединиха в усилията си да съберат миризливите знамена и да ги изнесат извън залата. Внезапно, като куп от ломки и поддаващи се на силата на водата, хората на входа се изсипаха в помещението. Някои започнаха да местят пейки и столове в правилната за събиранията на съвета конфигурация. Бяха запалени повече лампи и залата се изпълни с тихото звучене на разговори. При първия силен смях, бърборенето на гласовете спря за момент, сякаш всички бяха стъписани от непривичния звук. Разговорите бяха подхванати наново и на Роника и се стори, че хората се движеха по-жизнено отпреди. Тя огледа съседите и приятелите си. Събралите се тук бяха наследници на заселниците, които първоначално бяха дошли на прокълнатите брегове, само с дадената им земя и харта от Сатрап Есклепи. Техните предци бяха били изгнаници, разбойници и по-млади синове, нямащи почти никаква надежда да създадат или възстановят богатствата си в Джамаилия, те бяха дошли на зловещо наречените прокалнати брегове, за да си опитат късмета. Първите им селища се бяха провалили, Обречени от странностите, които се носеха по водите на дъждовната река. Отдалечаваха се все повече и повече от мястото, което първоначално бе изглеждало като обещаващ плавателен канал, докато не се бяха заселили тук, на бреговете на Бингтаунския залив. Част от роднините им бяха останали, за да се изправят смело пред странностите на живота покрай дъждовната река. Тя маркираше живеещите по бреговете й, но никой истински търговец не забрави, че всички те са роднини и всички са обвързани от оригиналната харта. За първи път, от нощта на бунтовете на сам Роника, съзря това единство. Всяко лице, което срещнеше, беше белязано с повече изтощение, старост и грижа от последния път, в който го бе видяла. Някои носеха търговските роби с фамилните си цветове, но носещите обикновени дрехи бяха също толкова много. Очевидно тя не беше единствената, изгубила притежанията си заради мародери. Сега, след като бяха тук, те привеждаха залата в приличен вид с добре позната упоритост, представляваща отличителния белег на търговците още от край време. Независимо от всичко, тези хора бяха възтържествували и щяха да възтържествуват отново. Тя извлече надежда от това и в същото време смътно осъзна колко малко от тях отбелязваха присъствието й. На лице бяха промърморени поздрави и общи приказки между хора, захванали се с обща задача но никой не се интересуваше от истински разговор с нея. Още по-обезсърчителното беше, че никой не питаше как са Малта или Кефрия. Не бе очаквала някой да изкаже съболезнования за смъртта на Дават, но сега осъзна, че цялата тема за събитията от онази нощ бе крайно неприятна за тях. По едно време, залата стана чиста, като че някое ефикасно домакинство е беше подхванало. Членовете на съвета започнаха да заемат местата си на високия подиум, докато семействата изпълваха столовете и пейките. Роника седна на третия ред. Запази хладнокръвието си, макар да я заболя, че местата до нея останаха свободни. Погледна на трамото си и се изплаши колко много места оставаха свободни. Къде бяха всички? Мъртви, избягали или твърде изплашени, за да излязат. Плъзна поглед по белоробите представители на съвета и със смайване забеляза, че на подиума бе добавен допълнителен стол – и по-лошото. Вместо да призове търговците към тишина, съветът изчакваше мястото да се запълни. Дълбока тишина, а не мърморене, накара главата на Роника да се обърне. Съветничка Серила беше пристигнала. Търговецът Друр я придружаваше, докато влизаше в търговската зала. Но ръката й не бе положена на неговата и тя вървеше половин крачка пред него. Гълъбовосинята и рокля беше богато обшита с перли. Отгоре носеше червено на метало, Поръбено с бяла кожа, която забърсваше пода зад нея. Косата й беше хваната високо с перлени фиби, а още перли обгръщаха шията й и проблясваха топло на ушите й. Така равнодушно изложеното богатство обиди Роника. Тази жена не знаеше ли, че някои от хората в помещението бяха изгубили почти всичко, което притежаваха. Защо парадираше с принадлежностите си по този начин?